Сергей Лукяненко. Лабиринтът на отраженията. Виртуалният свят. Дълбината. Трансконтиненталните корпорации създават там пищен, приказен град, Диптаун. Всеки може да го посети, на всички им харесва. И някои отказват да го напуснат, защото там има истинска свобода. Никакви задръжки. Виртуални дуели, компютърен секс, собствена митология. Е, има и дайвари, които следят за реда в дълбината и понякога им се налага да го правят без оглед на средствата. Действаме в пълна ма и невъзможното правим, вечно до край се раздаваме. Действаме в пълна тъма. Когато в хъс се превърнат съмненията, а този хъс превърне се в съдба, останалото се изчерпва с умението. Да бъдеш себе си във лудостта. Хим на хакерите. Руски вариант. Част първа. Дайверът. Нула. Иска ми се да затворя очи. Нормално е шеметна игра на цветовете, проблясващи светлинки, искрящ звезден вихър, красиво е, но аз знам какво се крие зад тази красота. Дълбината, наричат я дип, но ми се струва, че в превод думата звучи по-истински. Красивото етикетче се превръща в предупреждение. Дълбина. Тук се спотайват акули и октоподи. Тук е тихо. И те притиска. Притиска. Притиска безкрайното пространство, което в действителност не съществува. Тя дълбината, общо взето, е добра, по свой си начин, разбира се. Приема всеки. Не се искат много сили, за да се гмурнеш. Доста по-трудно обаче е да достигнеш до дъното и да се върнеш. И преди всичко трябва да помниш, че без нас дълбината е мъртва. Трябва хем да вярваш, хем да не вярваш в нея. Или ще дойде денят, в който няма да успееш да изплуваш. Едно. Първите движения са най-трудни. Стаята е малка, бюрото стои в средата, преплетените кабели на компютъра стигат първо до апс, разположен въгъла, после до контакта. Тънка жица осигурява телефонната връзка. До стената с разкошния килим е широкото легло. До отворената балконска врата има малък хладилник. Нищо излишно, само най-необходимото. Преди пет минути проверих какво има в хладилника, така че поне в близкото денонощие не ме заплашва глад. Обръщам глава наляво, после надясно, притъмнявам и пред очите, но само за миг. Нищо. Случва се. Всичко наред ли е, Леоня? Високоговорителите са на максимум. Намръщвам се и отговарям. Наред е. Намали звука. Звука. Намалявам. Съгласява се Виндов с хоме. По-тихо, по-тихо. Стоп, Вики. Нареждам аз. Хубава програма послушна, схватлива и добронамерена. Малко грандоманка си пада като всички продукти на Microsoft, но трябва да се примиряваме, няма начин. Успех, казва програмата. Кога ще се върнеш? Поглеждам към екрана. В него сред ореол от оранжеви и плува женско лице. Младо, симпатично, но общо взето нищо особено. Уморен съм от красота. Не знам. Трябват ми 10 минути за самоконтрол. Добре, но само толкова. След 10 минути ще имам нужда от всички ресурси. Лицето на екрана се мръщи. Програмата разпознава ключовите думи. Само 10 минути, покорно казва Windows Home. Но отново ще ти обърна внимание, че нивото на поставените задачи не винаги съответства на обема на оперативната ми памет. За предпочитане е да се разшири до млък. Аз ставам от мястото си. Млък е безусловна команда – след която програмата не смее да противоречи. Крачка наляво, крачка надясно. Ха-ха! Не! Това не е опит за бягство, а по-скоро доброволно изгнаничество. Придвижвам се до хладилника, отварям вратичката, изваждам котийка спрайт, отварям я. По гърлото ми плъзва приятна студенина. Това е почти ритуал. В дълбината винаги ти съхне гърлото. С котийка в ръка излизам на балкона, в топлата лятна вечер. В Дип почти винаги е вечер. Улиците са залети със светлини на реклами, тихо бучат, преминаващи с бясна скорост коли. 25 милиона постоянни жители. Най-големият мегаполис в света. От височината на 11-ти етаж няма как да видиш лицата. Допивам спрайта, мятам котииката долу и се връщам в стаята. Неетично е, мърмори компютърът. Не реагирам и излизам в антрето, обувам се, отварям вратата. Стълбишната площадка е празна и светла, блести от чистота. Докато си играя с бравата, през полуотворената врата се опитва да влезе дребно бръмбърче. Ясно. Ламерски номера. Иронично наблюдавам на трапника. Равномерният поток на въздушното течение постоянно го изтласква навън. Най-после успявам да затворя вратата, а бръмбърчето се удря в нея при последния си опит да проникне в апартамента, изведнъж нещо припламва и насекомото пада на пода. Да подам ли оплакване до собственика на сградата? Пита Виндов с Сега гласът извира от сребърните кърфици, забодени в реверите на ризата ми. Подай, съгласявам се аз. Все забравям да обясня на програмата, че аз съм собственикът. Асансьорът ме чака на етажа. Обикновено слизам пеша по стълбите и надничам в чуждите апартаменти. Нали там и без това не живее никой, но сега бързам асансьорът се спуска с шеметна скорост. Излизам на тротуара и се оглеждам за любителя на насекоми. Но не виждам никой подозрителен, всички бързат по работа. Гадинката явно е долетяла случайно и е серийно производство. От тези дето ще оцелеят въпреки вечните хайки по улиците и изтребването им по домовете. И аз на времето се базиках по същия начин. Но бръмбърчетата много рядко носят интересна информация. Льоня в компания Поляна е постъпило оплакване от найемател номер едно. Игнорирай го и измърморвам, без да свалям поглед от мъжа, който върви по тротуара. Ама че образ! Кръстоска между Арнолд Шварцер Негер на младини и Клинт Истут на стари години. Много смешно, няма що. Мъжът улавя подигравателния ми поглед и ускорява крачка. Вдигам ръка и след миг до тротуара плавно спира жълта лимузина. Леоня, компанията Поляна, е игнорирала оплакването ти? Добре, нищо. Това може да се точи до безкрайност, а сега не ми е до игри. Качвам се в таксито, зад волана седи зализан младеж с колоса на риза, който усмихнато се извръща към мен. Такива таксиметрови шофьори предпочитам, Ошлайфани, неприказливи. Компанията Ди Празводач ви поздравява с добре дошли. Не вмъква името ми в приветствието. Програмата е спряла таксито анонимно как ще платите сметката? Ето така, казвам аз и изваждам от джоба револвера. Силно удря младежа после слепоочието. Той прави опит да се защити, но не успява. Гледам пребледнялото му лице, разтърсвам го за яката и заповядвам. Квартал Алкабар. Посоченият адрес не съществува, казва шофьорът. Той е зашеметен, изговорчив. Алкабър. 87738 елементарното кодче ми осигурява достъп до служебните адреси на ди разводач. Можеше и да не бия шофьора, но тогава в файловете на компанията ще се запази информация за пътуването. Поръчката е приета, с усмивка казва той, отново е весел и услужлив. Колата потегля. Гледам през прозореца към бързо редуващите се жилищни квартали, към небостъргачите, тъпкани с дребни диптаунски мошеници, към огромните, разкошни офиси на компаниите. Ето ги дългите сиви корпуси на IBM, пишните дворци на Microsoft, ажурните кули на Америка онлайн, както и по-скромните офиси на останалите компютърни компании, които диктуват правилата на играта. Е, фрашкано е и с офиси на фирми за продажба на обзавеждане, плюскане, недвижими имоти, офиси на туристически агенции, транспортни компании, клиники. Всяка компания, която що годешава, гледа да открие офис в Диптаун. Именно това изобилие е причина за процъфтяването на Дип разводач. Да обикаляш пеш из града е удоволствие, което отнема доста време. Летим по магистрали, удреме спирачки на кръстовищата, свиваме в тунели, пресичаме транспортни възли. Чакам. Можех да заповядам на шофьора да избере най-краткия път, но това ще го принуди да се свърже с диспечерите и ще оставя следа. Градът свършва внезапно, Сякаш някой изполин отрязва с нож стената от дворци и небостъргачи. Околовръстен път, отвъд него. Гора. Гъста, непроходима. Тя отделя от суетата онези, които не желаят да се набиват на очи. Намали, казвам аз, след като подминаваме екзотичната плетеница на вечно зеленото манго и продължаваме по край съвсем нашински руски гасталак. Спри при следващата пътечка. Още сме далеч от квартал Алкабар казва шофьорът. Спри! Колата спира. Отварям вратата, отдалечавам се на крачка от лимузината. Шофьорът покорно чака. Аз също да се опразни пътят. Защо са ни свидетели? Ето. Най-после. Прицелвам се в колата, стрелям. Изстрелът е почти безшумен, откатът е слаб. Но колата пламва моментално. Шофьорът седи и гледа напред. След няколко секунди такситата на Ди, празводач, Стават с едно по-малко. Чудесно. Нека всичко прилича на веселба на пияни гаменчета. Тръгвам към гората. Не етично. Долита от кърфиците мрънкането на Виндов хоме. Оптимизира ли се? Да. Край. Сега имам нужда от помощ. Търси скривалище. Кодът е Иван. Светещото дърво. Информира програмата. Оглеждам се. Аха. Ето това е. Огромният дъб, който мъждука с вълшебна синя светлина само за мен мъждука. Приближавам се, бръквам в хралупата, изваждам голям тежък пакет. Преобличам се в ризата и панталоните от бяло платно, препасвам шарения везен пояс. Къс меч в ножницата, няколко джаджи в джобовете. Скривалището го създадох преди два дни, като използвах незаконно един от компютрите на управлението на задкавказските железници. Техните програмисти са гола вода, дълго няма да забележат това незначително проникване. Къде е поточето? Вдясно. Навеждам се над забързания поток и се оглеждам. Няколко пъти плясвам с длан по водата, после започвам да трия с пръст отражението си. Вместо него в потрепващото огледало се изрисуват чертите на русокос и снажен здравеняк. Лицето му е обикновено и добряшко до погнуса. Благодаря, казвам на програмата и се изправям. Стоя, любовам се на гората. От кога не съм се измъквал от градската смрад по дяволите? Дали не чакаш мен, юначе? Пита някой зад гърба ми. Обръщам се. От гъстите храсти излиза огромен вълк. Стига ми до гърдите на ръст. Защо не? Казвам аз и му се любовам. Великолепен е по дяволите. Наистина е сив и не просто сив, ами онзи същински вълчи цвят, в който се смесват светло и тъмно сребристото козината му тук таме се е поспластила, на предната му дясна лапа е кацнал репей. Дали да не те изям, юначе? Пита вълкът и се озъбва. Зъбите му са жълти като на пушач, единият е счупен до корен. Стар, печен вълчага. Защо се перчиш в суе, от богатирски меч, ли искаш да погинеш? Импровизирам аз. По-добре една услуга ми направи. Вълкът се усмихва, сяда. А как ще ми се отплатиш, богатирю? с три бона в зелено. Уведомявам глас. Вълкът доволно кимва, потрива слапа му цуната си. После пита. Ал позна. Мисия, кражба. А поръчителят кой е? Повдигам рамене. Отговорът е също толкова риторичен, колкото и въпросът. Поръчителите не обичат гласността. Ще се пробваме, решава вълкът. Готов ли си? Напълно. Сядай. Яхвам вълка, и в лек тръс се понасяме през гората. Инстинктивно се пазя от клоните, вълкът тихичко се киска. Нищо нека се кефи. След броени минути изкачаме от гората. Под нозете ни се стележа от пясък. Жега е адска жега и сме принудени да примижаваме от поривите на вятъра. Отпред е пропаст, към 100 метра широка, отвъд нея има ориенталски град. Минарета, куполи, всичките в оранжево, жълто и зелено доста е красиво. Наблизо през пропаста е хвърлен. Хеме, нека го наречем мост. Тънка като струна нишка. Единият и край свършва при опасващата града стена, другия край държи в ръцете си изродска каменна статуя, към 10 метра висока. Моцуната на статуята е отвратителна. Яко ще се озорим, отбелязва вълкът. Не си ли се цанил много ефтино, а, Иване, царски сине? Само Господ знае, Отговарям, докато оглеждам внимателно статуята. За моста ме предупредиха, какво точно ще крадем ябълки, сладки, румени. Ето защо си се маскирал така. Вълкът се киска отново. Какво толкова има в тия ябълки? Не знам, скачам от гърба на вълка и заставам редом с него, без да свалям ръка от козината му. Чуй, след миг се връщам, отивам да пий на лимонада. Действай, казва вълкът и се озърта затварям очи. Дълбина, дълбина, не съм твой. Посни ме, дълбина, трепнах, станах от мястото си. Пред очите ми са малките екрани с пустинята, пропаста, статуята, града в далечината. Доста добре нарисувано. Бива си ги дизайнерите на Алкабар. Виртуалният шлем е тежък. Това е един от най-претрупаните серийни модели на Sony. С прекрасни цветни екрани, чудесен звук, вградени микрофони, и климатична инсталация, която издухва в лицето въздух със съответната температура. Сега лъха пустинна жега. Свалих шлема, сложих го на масата до клавиатурата. На монитора се появи познатото женско лице. Прозвучава просът. Прекъсваш ли потапянето, Леония? Не. Ще чакаш. В реалния свят стаята ми е същата, като във виртуалността. Само, че зад прозореца, вместо лятната вечер на Диптаун, е влажна Петербургска есен. Тихо рами дъжд, в далечината свири клаксон. Отворих хладилника, извадих котия спрайт. Ще отоля жаждата си истински. Не се стърпях и надникнах през балкона. Разбира се, долу я е няма празната котия, която хвърлих на улицата във виртуалността. Какво пък, да заличим разликите. Избърсах сметнатата на стола, риза мокрите си от подкоси, седнах пред компютъра, проверих кабела, който свързва виртуалния костюм с ди платката. Костюмът действаше, леко забавяйки движенията, сякаш стъпвах по пясък. Малко по-силно влачех левия крак. Програмата пак зацикля. Добре. После ще я настроя. Като сложиш шлема, все едно пъхаш глава в гореща фурна. Големи гъдняри са тия от бар. Заобиколили са се с максимален дискомфорт. Отново гледах виртуалния свят, но за сега е условен като ефтина анимация. Зърнесто изображение, красива, но леко недодяла на рисунка. Стоя компютър толкова. Повече не ми и трябва. Какво е дълбината без човека? Примигнах, отпуснах се, опитвайки се да вляза в виртуалността самостоятелно. Разбира се, нищо не става. Не съм в пустинята, а пред клавиатурата в къщи. Наложи ми се да се пресегна и да набера командата. Deep. А сега Enter. Над пустинята лунна с безброй цветове Deep програмата. Още миг виждах екранчетата, меката подплата на шлема, после съзнанието ми се замъгли. Мозъкът направи опит да се съпротивлява, но къде ти? Дип, програмата въздейства на всички. Само, че се срещат и такива хора, по един на 300 хиляди, които не губят напълно връзка с реалността. Те могат сами да изплуват от дълбината, дайверите, като мен, например. Вълкът се ухилва на среща ми. Накваси ли гърлото, богатирю? Да. Разглеждам се, за да видя дали всичко е наред. Във виртуалността, тялото ми е обикновена рисунка, която компютърът транслира в една или друга точка на Диптаун и околностите му. Виж, мечът на пояса и джунджуриите в турбата не са само рисунки. Те са етикетчета, пускови програмни фрагменти, които ще ми потрябват сега. Ще действаме така, решавам аз. Преминавам сам през моста. После изнасям трофеите и се спасяваме. Ти решаваш, съгласява се вълкът вървя по пясъка, горещият вятър, не мирясва и дори изпитвам чувството, че песачинките боцкат очите ми. Това вече не е заслуга на шлема. Мозъкът ми усеща същото, което би трябвало да усеща в истинска пустиня. Статуята става все по-близка и по-реална. Рогата глава с озъбена паст, набраздени от каменни мускули лапи. Сигурно е Ифрит. Зле познавам арабската митология. В лявата си ръка Ифритът стиска тънка нишка мост от конски косъм. Катеря се нагоре се по крака на изрода. Колко нелепо изглежда сега тялото ми в празната стая. Представям си как потреперва и се хваща за въздуха. Я да не се разсейвам. Последният метър е най-труден. Опирам се на възлестото каменно коляно, опитвам да се вкопча в дланта. Не успявам. За легалните посетители на Алкабар със сигурност има някакъв друг път. А пък аз съм принуден първо да се кача върху гранитния фалос на изрода. Чувам как вълкът се киска. Мамка му. На него му е смешно. Най-после съм на дланта. Проверявам с крак колко е изопната нишката. Тя леко се разклаща. Като струна е. Далеч долу в ниското са скалите и небесно синята лента на реката. По-смело, юначе, крещи вълкът. Не е възможно по този мост да минават редовите виртуаладжии. Нещо не е наред. Дланта, на която стоя, Изведнъж потреперва и бавно се свива. Мостът нишка трепти, всеки миг ще се скъса, а над мен се надвесва озъбената мутра на чудовището, което е оживяло. Ти кой си? Грамогласно изревава то и ми проглушава ушите. На руски между другото, гостенин, изкрещявам, опитвайки се да изкубна краката си от хватката на гранитните пръсти. Чудовището се изкикотва. Гостите не носят забранени неща показалецът на дясната ръка се понася към мен, сякаш за да ме смачка. Инстинктивно замижавам. Но чудовището само тиква пръст в меча. Да, това не е елементарната беззащитна шофьорска програма на ДИ празводача, а отлична охранителна система с псевдоинтелект, с един порядък по-добър от Windows Home. Как ли е изчислила родния ми език? Гостите не идват неканени. Мен ме поканиха. Кой? Налага се да играе в банк. Ти нямаш право да чуеш името му. Аз имам право на всичко, съобщава чудовището. И пръстите се сключват. Сега трябва да последва изход в реалността, като следствие на смъртоносното въздействие. Иначе мозъкът като нищо ще си въобрази, че наистина изпадам в шок от болката с всички последствия. Защитите на Ди, програмата би изключил само един самоубиец. Или дайвър. Обезобразеното ми тяло лежи върху дланта на чудовището черепът е сплескан, едното око гледа към прашното знойно небе, другото – каменния нокът. Ифритът високо, доволно се кикоти, после изкрещява. Ти, дошлият в облика на вълк, запомни неговата съдба. Аха, значи така е определил езика. Слушал е разговорите ни, но не му е стигнал умът, за да разбере с кого си има работа. Чудовището пак се вкаменява. Изчаквам още миг, после ставам тялото ми бавно се сглобява в едно цяло. Обикновеният юзър на Deep технологията сега би се освестил в реалността пред недоволно врещящия компютър. Дали защитната програма на Алкабар отчита съществуването на дайверите, чудовището не помръдва. Аз съм мъртъв, отдавна съм мъртъв. Предпазливо стъпвам върху нишката на моста. Ти кой си? Пак почва. Изглежда реагира тъкмо на докосването до моста. Насадих се от трън на глок. Този, над когото ти нямаш власт, отвръщам. А кой има власт над тебе? Нещо ново. Аллах, отговарям на посоки. Този път чудовището така ме сплесква със свободната си ръка, че аз частично се изплисквам от му. И назидателно произнася. Не ти, крадецо, ще споменаваш името на Великия. Да, програмата има по-скоро американско, отколкото арабско чувство за хумор. Лежа и разсъждавам пак се изправям на крака. За сега чудовището не помръдва. Вики, има ли за обиколен път? Питам аз. Това е единственият външен канал. Незабавно ме информира моят компютър. Гласът плува и губи интонациите си. Наистина трябва да купя още памет. Всички други линии на Алкабър се отварят само с заповед отвътре, а силово решение – докосвам дръжката на меча. Програмата «Вирус» с локално въздействие е нищо работа, дори не трябва да се тегли от вкъщи. Издърпвам меча, удрям и каналът ще бъде разрушен. Да, разбира се. Чудовището не случайно държи моста в ръка. Ликвидираш ли защитната програма, нишката над пропаста ще се скъса. Кофти тръпка. Не разбрах. Млък. Разглеждам чудовището. Каменните му клепачи са полузатворени, от паста му виси като сталактит, дълга лига. Това е чисто менте, Камуфлаж за виртуала джиите с слаби нерви. Обикновена пазачка на Входен Гейт. Някъде дълбоко в нишката минава каналът за връзка с квартала Алкабар. Там се носят сигналите, с които се заповядва дали да бъде пуснат или унищожен неканеният гостенин. Хей, Иване, царски сине, аз бързам. Провиква се вълкът. Да, трябва да се действа. За сега програмата ме е отхвърляла автономно но е напълно възможно следващия път в работата да се включат истинските програмисти на Алкабар и виртуала джиите и консерваторите. Съживява и сянката, нареждам аз. Тъмният силует върху дланта се размърдва, придобива обемност, изправя се, придобива цвят. Правя физиономии на двойника, той гримасничи в отговор. Води сянката, заповядвам. Търси паролата. Кратка пауза. Машината се рови из дисковете, за да зареди в паметта на сянката всичко, което се знае за Алкабар. После двойникът стъпва върху моста. Разбира се, с това не печеля нищо. Освен време, ти кой си, реве чудовището и сграбчва сянката. Аз едва се спасявам от мърдащите пръсти, пълзя по здраво стиснатия умрук, скачам върху нишката. Ти пък, кой си? Долита зад гърба ми и замахът на десницата ме изпраща при краката на чудовището. Ставам на пихтия. Лежа знак и разглеждам двойника си, който се мята в песника на статуята. Да, свършил съм добра работа, качествена. Кой си ти? Повторно пита чудовището. Този, над който ти нямаш власт, двойникът продължава да отвлича пазача. А под чия власт си? Под своя. Интересно, с още колко видове смърт за кръци се е запасило чудовището? Я какви зъби и рога има? Хеме той фалосът ще му свърши работа. Защо си дошъл тук? За да намеря власт над себе си. Хайде, премини и я намери. Ръката се разтваря, чудовището се вкаменява. Лежа и дишам с отворена уста. Двойникът стои неподвижно на ръба на дланта. Вики, откъде са взети отговорите на Сянката? От общодостъпния файл на Алкабър, процедура за съставяне на виртуална молба за назначаване. Вълкът се приближава и прошепва. Какво стана? Обяснявам. Ти да не си случайно Иван Глупака. А Иване, царски сине, пита вълкът. Затраивам си, защото той е прав. Разбира се, че е трябвало да проуча всички файлове, а не само крадените данни за вътрешното виртуално пространство на квартала. Вики и сливане, командвам аз. Сякаш нещо ме всмуква в сянката. Сега това тяло се превръща в основно. Вече допуснато на моста. Впрочем, победата е пирова. Стражът е рапортувал, че някакъв посетител се опитва да премине моста. Значи ще имам посрещачи, а онзи, който се опитва сам да се пребори с тълпата, е обречен. Във всяко пространство, дори във виртуалното. Е, няма как. Време е да тръгвам, по косама над бездната. Честно казано, на практика процедурата е невъзможна. Дори за професионален въже играч, защото мостът не е въже, а именно нишка над пропаста. Кулите на Алкабар, в далечината са примамливи и недостижими дълбина, дълбина, не съм твой. Затварям и отварям очи. Виждам пред себе си картинка с пропаст, опъната над нея нишка изгради в далечината. Даже ме досмешава. Гледам къде стъпвам и внимателно местя стъпала по нишката. Това е само картинка. Тук няма гравитация, а рисуваното тяло няма център на тежеста. Просто стъпвай по нишката и всичко ще е наред. Майтап. Излиза, че дъното на пропаста е само бегло скицирано. Значи планинската река е моя фантазия. Някой друг би видял долу в ниското скупчени дървета или потоци лава. Сега, когато подсъзнанието ми не участва в играта, разстоянието се преодолява бързо. След половин минута съм от другата страна на моста. Нишката хлътва между зъбците на крепостната стена. Ръбът на стената е широк и там вече стоят двама, които явно ме причакват доста добре са нарисувани тия шкембести здравеняци с мечове на кръста, единият е с чалма, другият е плешив. Когато стъпих върху тухличките на стената, веднага прошепнах «Вики, включвай дипа, пред очите ми блясват огнени искри». Да, днес попрекалих с включванията и изключванията на подсъзнанието. Утре със сигурност ще ме цепи глава, ще получа сърцебиене и ще съм абсолютно скапан. Но нищо. Дано доживее до утре. А ето ги и посрещачите, вече с нормален човешки облик. Ти пристигна бързо, гостенино, казва плешивият. Има добродушна физиономия на арабски стражник от детска пиеса за син Бът Моряка. И вторият е карикатурно по-арабчен, но изглежда доста по-зловещо, святка с очи и не изпуска дръжката на меча. Да, само боен вирус ми липсва в машината. Другите по-бавно ли пристигат? Питам още никой не е преодолял този мост, любезно ме осведомява плешивият стражник. Балансирането върху конски косъм не е в човешките възможности. Тогава раят постее, с въздишка казвам аз, като че ли вече не аз командвам събитията, а те мен. Не ми харесва такъв обрат, затова пък вада има място за всички. Хубаво обещание. Да тръгваме. Какво пък ще се подчиняваме? Ще сме послушни и учтиви. Нали сме на чужда територия? От стената се спускат широки стръмни стълби. Слизаме надолу. Добрият стражник е отпред, сумтящият недоброжелател – отзад. Грижливо го игнорирам и гледам само кубето на Добрия. Точно на темето има голяма брадавица. Интересно дали наистина е нарисувана или под съзнанието си прави майтап. Но би било неразумно човек да излезе от дълбината, за да провери подобна дреболия кварталът Алкабар е малък. Във виртуалността заема не повече от квадратен километр. Впрочем, това нищо не означава. Някои фирми, такива като Microsoft, например, предоставят на сътрудниците си цели дворци. Ефтино и ефектно. Други се задоволяват с такива стандартни стаички, че се чудиш от какъв зор им е изтрябвала виртуалността, явно и Алкабар е от тях. Надниквам в един от прозорците на ниската каменна сграда, покрай която минаваме. Оборудване, прекалено непознато, за да бъде идентифицирано. Няколко човека зад бюрата. Единият държи е проветка. Ха, химически опити в виртуалното пространство. Това е нещо ново. Има смисъл само ако се работи върху много отровни вещества или с бактериални среди. Ще си вземем бележка. Къде ме водите? Питам охраната. Когато не се обръща, но отговаря. При директора на корпорацията. Той не назовава име, но и без това е казано много. Алкабър е транснационална корпорация, специализираща се в производството на лекарства, в телефонните комуникации, май и в нефтодобива. Независимо, че целият реквизит е арабски, тя се контролира от Швейцария. Нейният директор, Фридрих Урман, е прекалено голяма клечка, за да си бъбри с всеки посетител. Готви ми се топло посрещане спираме при малка беседка, обвита с лоза, подбутват ме в гърба и аз влизам. Охраната остава пред прага. Вътре помещението е далеч по-голямо, отколкото изглежда отвън. Огромен павилион с басейн по средата, където бавно плуват сънени, лъскави риби. До басейна. Масичка с две кресла. Твърде много цветя. Дори започвам да долавям уханието им. И няма никой. Какво пък? Ще почакаме. Сядам в креслото. Леко не съм на фокус, както се и очакваше. Сега сондират канала ми за връзка. Опитват се да определят, откъде съм дошъл, какъв обем информация мога да приема и предам за една секунда на личните ми програми. Хайде, действайте! Минавам през 6 наети за еднократно ползване рутера и всичките достатъчно защитени срещу атаки. И накрая, платен интернет гейт в Австрия, точно през който съм влязал в виртуалността. Следите ще останат, но няма да отведат до никъде. Във всеки момент могат да прекъснат връзката, да ме изритат от квартала. Само, че какво ще спечелят? Всички нещица програмки, които са в мен, незабавно ще се задействат. Почти нищо няма да остане за проучване. А аз много ги интересувам, това е очевидно. Проследен е първият рутер, информира Windows Home. Бързи са. Поклащам глава. И в този миг празното кресло срещу мен се запълва. Господин Фридрих Орман не зачита арабския колорит. Той е по шорти, сриза на цветенца. Възстар, жилъв, сериозен. Добър ден, дайвър, произнася той. На руски. Гласът е неестествен, прекаран през програма преводач. Ето я и причината за толкова високата чест. Страхувам се, че грешите, господин директор. Когато преди половин година създадохме моста, имахме само една цел, господин Дайвар. Да открием вас, той не може да бъде преодолян от човек, намиращ се във виртуалността. Орман скъпернически се усмихва. За първи път виждам истински Дайвар. Едно на нула. Не в моя полза. А аз за първи път виждам истински мултимилионер. Ето, виждате ли срещата ни вече дава резултати. Виндовс Хомей шепне проследен е вторият рутър. Орман се мръщи, изглежда и той получава някаква информация. После се интересува, извинете през колко компютъра минахте, за да стигнете тук. За съжаление не помня. Орман повдига рамене. Как да ви наричам? Иван царския син. Кратка пауза. После усмивка. Обяснили са му. О, руски приказен герой. А вие руснак ли сте? Нима това има значение? Да, напълно сте прав. Господин Дайвър, доколкото разбрах, вие сте проникнали в нашия квартал незаконно. Нима, очудвам се аз. Честно казано, просто търсех работа. Прочетох обявата ви, минах през моста, подчиних се на чудатите охранители. Едно на едно. Фридрих Урман пляска с ръце. Да, наистина, но ние и без това нямаме претенции към вас, господин Дайвър. Освен заради странните неща, които носите в себе си. Бавно, демонстративно изпразвам джобовете си. Гребенче, нос на кърпа, огледалце. Ето, да ви дам ли меча, Орман размахва ръце. Господи, защо? Нали нямаме намерение да влизаме в схватки? Хайде да си поприказваме. Проследен е третия трутър. Колко жалко, че остава все по-малко време за приказки. С въздишка казвам аз. Да, но времето никога не стига. И така господин Дайвър, имам причини да предполагам, че някои лица биха искали да се здобият с доста от разработките ни. И даже са се изхитрили да наемат дайвър, за да поженат чуждите плодове, ябълчици, уточнявам аз. Да, именно. При нас работи добър руски програмист, който създаде красива форма за съхранение на информацията. Орман плясва с ръце и въздухът до нас започва да се замъглява и сгъстява. След миг се появява малко дръвче, отрупано с плодове предполагам, че най-голям интерес предизвиква малката зелена ябълка на долното клонче. Поглеждам към мечтания плод. Той е дребен, неозрял и червив. Как мислите, дайвър, колко биха платили конкурентите ни за този файл? Към 10 000 малко завишавам цената аз. Орман ме гледа недоумяващо. Уточнява. 10 000 долара? Да. Честно казано, дори 100 000 ще са малко. Добре, да допуснем, че предлагам 150 хиляди на човека, който се е опитвал да открадне файла. При условие, че той започне да ни сътрудничи. Срещу нормално, добро заплащане. Това да не е лекарство против рак? Питам. Орман клати глава. Не, тогава нямаше да има цена. Само лек за настинка е, но много ефикасен. Готвим се да започнем производството му, но само след като се разпродадат запасите от по-неефикасни лекарства. Та какво ще кажете за офертата ми? Страхувам се, че ще ви огорча, казвам аз, като се опитвам да не мисля за предложената сума. Но кодексът на дайверите директно забранява подобни споразумения. Добре, Орман става. Очаквах подобен отговор. И ценя вашата позиция. Той отива при дравчето и с известно усилие откъсва ябълката. Междувременно устните му мърдат. Явно произнася парола. Заповядайте, ябълката е в дланите ми. Доста тежичка, е, сигурно има 2 мегабайта. Няма смисъл да се пробвам да я копирам. Трябва да я взема с себе си. Пъхам ябълката в пазвата си. Тоест, прикачвам файла към виртуалната си обвивка. Поглеждам Орман. Действам в банк, сериозно казва Орман. Жертвам твърде перспективна разработка. Предайте я на господин Шелербах и го поздравете лично от мен. Само за едно ви моля, елате после при нас за да си поговорим за постоянно сътрудничество. Няма да крия, точно сега много-много се нуждаем от услугите на дайвър. Четвърти рутър – проследен, пети рутър – проследен, тревога, тревога, тревога. Добре, аз също ставам от мястото си. Всичко е твърде изненадващо. Никога не съм очаквал от един сериозен бизнесмен толкова щедри жестове. Обещавам да дойда. А сега, прощавайте. Не, господин Дайвър, сега вие ще ме прощавате. Спокойно ще напуснете територията ни, но само след като бъде установен истинският ви адрес, за да имаме гаранция за току-що даденото обещание. Решетъчните стени на павилиона потъмняват, сякаш са покрити с плътна наметка. Правя крачка. Коства ми големи усилия. Не отсичат, а само забавят канала за връзка. Движенията на Орман стават накъсани, всичко плува пред погледа ми, Ябълката в пазвата ме притиска към пода, гласът на Виндов с заглъхва и губи интонация. Тревога, тре, во, га. Така значи. Добрите играчи са мултимилионери. Вики, намали детайлите. Шепна аз и продължавам да се пресягам към масата. Само програмата да ме разбере, само да се подчини без уточнения. Павилионът се променя. От стените изчезват плетениците на орнамента. Цветята остават без пъпки, окапва и част от дребните листенца, загробява текстурата на ризата на Орман. За сметка на това, аз се докопвам до играчките си на масата, сграбчвам носната кърпа. От голяма полза са тия нещица за лична хигиена. Махам с кърпата, движението е забавено, сякаш всичко става под водата. И бляскава светлинна плоскост разсича задрямалия малък свят на павилиона. Едни наричат тази програма лепка, други път и едното, и другото е вярно. Програмата търси чужди канали за връзка и започва да ги използва за мои цели. Много, много нова, рядка и почти безотказна програма. Част от стената рухва и се отваря изход към улицата. Изглежда съм използвал канала за връзка на самия Фридрих. Грабам огледалцето и гребенчето, хуквам. От стената изхвърчат на зъбени остри копия. Защитната програма на Алкабар. Скачам правя отчаян опит да се промуша между копията. Дълбина, дълбина, не съм твой. Климатичната инсталация на шлема обдухва лицето ми следен въздух. По екранчетата бавно пълзи тънка линия, процентът на изтеглената информация, а под нея хищно се свива отворът на стесняващия се канал за връзка. Ето как изглежда в действителност красотата на най-напрегнатите виртуални схватки. Линии, буквички, цифрички. Схватка между програми, модеми, байтове информация. Не искам. Адски е гадно и тъжно. Дип. Нареждам аз. Веднага ме заболява главата, но какво толкова? Прехвърчам между копията, падам на пода. Бляскавата лента се дипли по улицата и рути всичко по пътя си. Сградите се сгромолясват, стената с грохот се пръсва на парчета. Лентата прескача дерето. Напред. Насреща ми изкачат одевешните охранители и двамата размахват мечове, но и аз вече съм измъкнал моя. Чий вирус ще излезе по-сръчен и бърз? Моят. Подарък ми е от един познат, маньяка, спец по компютърни вируси. Подаръчето е убийствено. Въздухът, под удара на острието избухва и като оригване на дракон, помита охранителите. Те изгарят на мига. Превръщат се в черни овъглени скелети. Маняка си пада по красивите ефекти. Сега компютрите на охранителите са се задръстили, защото са заети с страшно важна работа. Пресмятат числото Пи с точност до милион знака след десетичната запетая. Не са им останали ресурси дори за да издърпат операторите си от виртуалността. Чудесно! Нека се потъркалят в дълбината, вместо да сядат на други машини. Неетично! Скръбно шепне в ме. Бягам по лентата. Каналът за връзка е прекрасен, след секунди вече съм на стената. Лентата под краката ми прожинира, подбутваме, караме да бързам. Кикотя се, но все пак се оглеждам. Охо! Какво става в Алкабър? Улиците са пълни с хора, по лентата вече тичат други охранители. А от една сграда използява нещо огромно, усукано, неприятно. Нямам желание да се взирам. По-бързо. Лентата прескача чудовището и като дъга се опира в земята. Охранителят отново е оживял, размърдва се, вдига лапи. Скъсва моста нишка, но не успява да ме докопа. А не може и да се помести, защото е направо прикован към своя канал за връзка. На последните метри лентата внезапно се раздрусва и прави опит да ме отхвърли. Програмистите от Бар са успели да възстановят контрола. Но вече е късно, аз съм стъпил на земята и при мен дотичва сивият вълк. Сядай! Иванушка, време е да изчезваме. Крещи той. С един скок се мятам на вълка и се оглеждам за последно. От лентата скачат охранители, над пропаста се крилата сянка. Сакс. Шепнешком изричам любимата рогатня на виртуаладжиите. Сакс. Това е зависнал компютър, отказващата да работи програма, прокисналата бира или потеглящия пред носът и тролей. В дадения случай – прекалено интензивното преследване. Нямаме време за да изтеглим на спокойствие съдържащата се в ябълката информация и да се изпарим. Трябва да бягаме да прикриваме следите си. Моят партньор с вълча кожа ги може тия работи. Търчим през пустинята, после се шмугваме в гората. Ти ни следват размазани сенки. Охранителите са пожертвали за страшителния си облик в името на скоростта. Далеч ли е потерята, Иване, царски сине, пита вълкът. Близо е, Признавам аз. Ох, Иване, не ще те отърва! Реве вълкът. Изваждам гребенчето, счупвам го и го хвърлям зад гърба си. Чува се страхотен трясък. Зъбците се разхвърчават, забиват се в земята и прорастват. Превръщат се в изполински дървета. Движенията на тичащите сред тях охранители стават вяли, сънливи пространството е пренаситено с внезапно възникнали обекти и вражеските компютри затъват сред изобилието от безполезна информация. За съжаление, номерът е стар и методиката за противодействие е прекрасно отработена. Повечето охранители са успели да стеснят зрителното си поле или да намалят детайлизацията на изображението и са прескочили опасното място. По-точно това не са го направили самите охранители – а техните дип програми. Отпаднали са предимно непрофесионалистите, включили се в преследването от ентусиазъм. Ох, Иване, силиците ми привършват. Крещи вълкът. Не разбирам дали наистина се вълнува или прекалено се вживява в играта на приказки. Идва ред и на огледалцето. Когато го хвърлям назад, инак въздържаният ми виндов схоме крясва. Неетично е. Разбира се, че е неетично. И още как. Това вече не са детинщините с бързо растящите бълбаби, не е дори локалният меч вирус. Това е логическа бомба с забележителна мощност. На мястото, където е паднало огледалцето, се образува и светкавично се разраства малко езеро. Част от хранителите цопват в него и потъват, изчезват безследно. Останалите безпомощно спират на брега. В тази част на виртуалността всички линии за връзка са абсолютно блокирани. Зоната ще е непроходима поне 2 часа. После езерото ще пресъхне. Откъде взе джундориките? пита вълкът. От Мария сръчната, след кратко колебание казвам аз. Честно казано, точно този прякор ми даде идеята за днешния маскарад. Вълкът няма да ме издаде, пък и на него може да му потряват такива програмки. Ще го имам предвид. Вълкът, благодари, бързо се озърта и пита. Имаш ли нещо за десерт, юначе? На хоризонта се задава дракон. Бойна програма прехващач от висша класа. Драконът е триглав. Очевидно с трима души оператори, плюс обичайния арсенал. Ногти, зъби и огън. Към сто най-разнообразни вируса и яка защита. На тезерото драконът само леко намалява скоростта. Десерта го сервирах в началото, признавам си аз. А защо не взе повече? На приказки ще ми играе, само три неща ще ми взима. И край. Така ли? ръмжи вълкът. Разбира се, че не е прав, тук няма как да носиш със себе си големи количества бойни вируси. Но и двамата сме изнервени. Вълкът решава нещо и рязко завива в страни, като бяга все по-бързо. Спира толкова рязко до един голям мъхест пън, че аз изхвърчам на земята. Внимателно ме оглежда и прескача пъна. Лично аз предпочитам да използвам вода, когато променям облика си. Ручей, река или най-малкото пълен черпак но въркулаците са консервативни. Вълкът се премята във въздуха и се превръща в човек. Млад мъж с семпъл сив костюм и лачени обувки. Моят приятел дайварът, както винаги е елегантен. Пада, моментално става, пак скача и се превръща в мое точно копие. Вики, трябва ми ручей. Командвам аз, защото съм проумял замисъла му. А бившият вълк вече ме е хванал за раменете и звик. Няма време ме хвърля през пъна. Не е кой знае колко приятно да се подложиш на въздействието на чужда мимикрираща програма. Едва успявам да прошепна. Вики, замри. Да не би грижовният Windows да се възпротиви на превъплащението. Във вълча кожа съм бил много отдавна, когато виртуалността те първа се бе образувала и всички си играеха на метаморфози. За щастие, не ми се налага да заставам на четири крака. Промяната е само външна. Откопчавам меча, Подавам го на новия Иван, царски син. Той грабва оръжието и скача на раменете ми. Ди и Кранто, изкрещява той, и ме сритва стокове. Хуквам напред, тъкмо на време. На дърветата се показва драконът. Пикира над нас и изхвърля три огнени строи. Точно на пътя ни лумва пожар. Хайде, крещи партньорът ми и шепнешком допълва. До вечера, на обичайното място. С едно рязко движение го хвърлям от гърба си и побягвам. А след мен се сипят проклятия. Драконът кръжи над нас за секунда, после прави прост избор и каца при приказния герой. Страхливият му партньор не го интересува. Точно това си искаше. Тичам настрана и шепнешком казвам. Вики, тегли новите файлове. Зад гърба ми кипи бой. Впрочем, краткотраен. Върколакът успява да закачи дракона с меча. Но вирусът е безсилен срещу защитите на програмата прехващач. Около върколака закипява бял снежен облак и той замира. Замразяване. Край. Приятелят ми е вън от играта. Вече си е от дома, сваля виртуалния шлем. А пред озъбените му цуни на дракона е копието му, заедно с всичките си трофейни програми. Стига, разбира се, да са били у него. Драконът леко перва слапа в кучененото тяло което се пръсва на ледени парчета. И трите глави се навеждат над тях. Търсят открадната ябълка. А аз бягам. Ябълката в пазвата ми става все по-лека. Информацията изтича в моя компютър. Криволича между дърветата, после спирам, за да може Windows хоме по-лесно да тегли файла. До мен достига ревът на дракона. Не е намерил откраднатото и е разбрал каква е работата. Кой е по-бърз? Драконът отново литва в небето. Лесно ще ме намери придвижванията във виртуалността оставят следи. Стоя и чакам. Трансферът на файла е приключен. Край. Това е победа. Изход, командвам аз. Сериозно, уточнява Windows Home. Да. Изход от виртуалността, съобщава компютърът. Пред очите ми святка тръзноцветни искри. Светът губи яркостта си, превръща се в избледняла, плоска картина. Успешен изход от виртуалното пространство. Казва радостно Windows Хоме. Гласът в слушалките е рязък и прекалено висок. Върху екранчетата на шлема на фона на гъста синева се рее или по-скоро пада бяла човешка фигурка. Познатото лого на Дипа Дълбината Виртуалния свят. Свалих шлема и очудено примигнах срещу монитора. Там се мъдреше същата картинка. Благодаря ти, Вики, казах аз. Никакви проблеми, Льоня, отговори Windows Хоме. Научих я на тази дребна любезност преди около седмица. Приятно е, когато програмата изглежда по-човечна, отколкото се полага. Терминал. Панелът на терминала замести синевата. Включих се ръчно към шестия компютър рутер, който беше устоял на атаките, и снех своя достъп. После анулирах временния адрес в Австрия. Главните нишки са прекъснати. А сега ме търсете, момчета от Алкабър. Пресявайте пак файловете в дирене на Иван Царския син дайверът се измъкна от капана. Вече без да прибягвам до гласовото управление, изключих Windows Home, изпаднах в триизмерната Нортанова таблица, отидох на диск D, където се съхраняваше цялата виртуална плячка плюс малка колекция вируси. Ето го файла на ябълчицата, мегабайт и половина. Прилича на най-обикновен документ за текстовия редактор Advanced Word. Впрочем, към него са прикачени още две нищо и никакви файлчета на защитни програмки. Пуснах сканиращата програма, разработена точно за такива изненади. Аха, точно така. Програми-идентификатори, които са длъжни да унищожат файла, ако той попадне в чужд компютър. Наясно сме с тия номера. И отдавна сме се застраховали. Програмите-идентификатори просто не виждат моя компютър. Съхранявам на диск, ди точно такива опасни неща. Вътре в самия текстови файл скенерът също откри изненада някаква малка програмка, която най-вероятно се включва при опит да бъде прочетена информацията. Друго не бях и очаквал. Изкопирах файла първо на магнитна, после и на лазерна дискета. И се заех с изтърбушването на ябълката от градините на Алкабар. Оказа се невъзможно ликвидирането на защитните програми, без да се унищожи текстът. Наложи се просто да ги зашеметя, да ги извадя от работен режим. После се заех с изненадата от пълнежа. Разрязах файла на 20 парченца, отделих защитната програма. Тя се оказа абсолютно непознат полиморфен вирус, който, а това вече беше неприятно, бе успял да се закачи за моя компютър. След два часа работа, от която се откъсвах само за да изпия таблетка аспирин и да отида до туалетната, стана ясно, че няма да се справя с вируса. Вече беше късна вечер, време, в което хакерите току-що са се хванали за работа. Опаковах вируса с част от текста и се обадих на маниака. Наложи ми се да изчакам около две минути, докато вдигне слушалката. Провървя ми, като нищо вече можеше да броди из виртуалността, безразличен към звънци, пожари, наводнения и всички останали досадни житейски проблеми. Моля, маняк, аз съм. Гласът на хакера леко умекна. Привет, Льоня. Какво има? Нов вирус за твоята колекция. Дай го насам, каза маняка и светкавично затвори слушалката. Включих модема и изпратих изненадата на Алкабар в хищните ръце на създателя на вируси. Извадих от хладилника хляб и салам и отидох в кухнята да сложа чайника. Със сигурност маняка ще си поиграе с вируса към половин час. Около 10 минути ще го разбива после около 20 минути ще се наслаждава на структурата му, ще се смее, отбелязвайки на решения и ще се мръщи, когато намира онези ходове, които лично на него още не са му хрумвали. Той се занимава с създаването на нефатални вируси от времената на Московската конвенция, която се бе примирила с неизбежното и бе легализирала изработката им. Прави добри вируси, които могат да накарат всяка машина да увисне, без да унищожават заложената в нея информация. Но маняка позвани след три минути. Фалка Барли си гостувал? Попита той с меден глас. Да, нямаше смисъл да лъжа. Как се справи толкова бързо? Не съм се справил. Това е мой вирус, приятелче. Не се досетих за нищо по-добро от това да кажа «Извинявай, маняка или просто шура в обикновения живот» беше много сериозен. Ти какво? Да не си им отмъкнал някоя програма? не беше съвсем отмъкване. Но общо взето да, това беше вградено във файла. Свързва ли се с някой друг по модема, след като получи този файл? Не. Значи си късметлия. Уведоми ме маняка. Нали разбираш, това не е обикновен вирус, а почтенска картичка. Не разбрах и маняка ме просветли. Картичка с обратен адрес. Ако вирусът установи, че на компютъра има комуникационно оборудване, той лепва за всяко твое писмо още едно, мъничко, невидимо, почтенска картичка. Без текст, но за сметка на това с обратен адрес. Писмата заминават заедно, а после, вече от чуждия компютър, картичката отпътува в службата за сигурност на Алкабър. Направо всичко ми истина отвътре. Разкарах вируса от моята машина. Не си разкарал самия вирус, а лъжливите отражения, които е създал. Специално за приспиване на бдителността. Масовите програми за сега не откриват картичката, прекалено рядък екземпляр е. И какво да правя сега? Да черпиш по бира. Подсмихна се маниака. Сега ще получиш от мен писмо, в него има лекарство. Специален антивирус. Без хелпове е, просто пускаш BAT файла да проверява машината. Има и предвид, че ще работи дълго продуктът не е комерциален, а нещо като лична застраховка срещу собствения вирус. Благодаря, аха, за малко да загазиш яко, Льоня. Много хакери се навъдиха, измърморих аз. А защо по дяволите никога не си ми споменавал за тая джаджа? Ами откъде да знам, че се занимаваш с компютърни кражби? Справо ми възрази маняка. Питай ме следващия път, когато тръгнеш да се вреш и с разни змиярници. Добре, пускай му дема. След две минути стартирах получения антивирус. Наистина работеше бавно, на всяка минута уведомяваше, че е намерена почтенска картичка. Полиморфът беше плъзнал из целия компютър. За малко да загазя, вярно е. Поглеждайки към екрана, си направих огромен сандвич, налях си чаша чай и излязох на балкона. Вече бе тъмно, пръскаше лек дъждец. Въздухът беше влажен и студен. Дайверите ги погубва самонадеяността. Опасностите на виртуалния свят не са страшни за нас, и това полека-лека приспива бдителността ни. А най-жалкото е, че ние изобщо не сме професионалисти. Кой знае защо от хакерите не стават дайвари? Те възприемат виртуалния свят като реалност. За сметка на това, дайвър станах аз, посредственият художник от фалиралата преди три години фирма за компютърни игри, който получи като обещетение стар компютър и се набута в дълбината. Един от стотината оцелели до днес. Провървяло ми е сигурно просто ми е провървяло. 10. Само преди 5 години виртуалният свят беше измислица на фантастите. Вече съществуваха компютърните мрежи, шлемовете, виртуалните костюми, но всичко бе само една профанация. Създадени бяха стотици игри с свободно придвижване на героя и с обемното и ярко оцветено киберпространство, но за виртуалност и дума не можеше да става. Създаденият от компютрите свят е прекалено примитивен. Той не може да се сравни дори с анимационните филми, да не говорим за игралното кино. А какво остава с реалния свят? Можеше да се бяга и с нарисувани лабиринти и замъци, да се водят битки с чудовища или с приятели, седящи пред същите като твое компютри. Но дори по време на трескаво бълнуване, никой не би сбъркал иллюзията с реалността. Компютърните мрежи позволяваха на хората от цял свят да общуват помежду си. Но това беше просто размяна на редове върху екраните, в най-добрия случай придружени от нарисувана от събеседника му цунка. Истинската виртуалност изисква свръхмощни компютри, изключително качествени линии за връзка, титаничен труд на милиони програмисти. Строителството на град като Диптаун би отнело няколко десетилетия. Всичко се промени, когато бившият московски хакер а сега преуспяващ американски гражданин Дмитрий Дибенко изобрети дълбината. Една малка програма, която влияе на човешкото подсъзнание. Говори се, че бил луд по кастанеда, увличал се по медитацията и пошил трева. Според мен това е вярно. Бившите му приятели признават, че е бил циничен, мързелив, немърлив и посредствен специалист. И на това вярвам. Но той даде живот на дълбината. Сам по себе си 10-секундният клип – е безвреден. Ако го пуснат по телевизията, говори се, че в някои страни били поели този риск, зрителите няма да усетят нищо, няма да станат участници във филма. Самият Дмитрий е искал просто да сложи на дисплея приятен фон за медитация. Създал го, после го пуснал да обикаля и с мрежата, и две седмици, нищо не подозирал. А сетне някакъв украинец, погледнал как се прелива дъгата на ДИП програмата, недоумяващ повдигнал рамене и подхванал любимата си игра – дум. Нарисувани коридори и здания, гнусни изроди и безстрашен герой с ловджийска пушка в ръце. Същата проста триизмерна игра, с която започна цяла епоха – епохата на триизмерните игри. И той се озовал в играта. Празната – било вече късна вечер, зала на патентното ведомство, в което работел, изчезнала. Младежът вече не виждал компютъра си натискал с пръсти клавишите, за да накара нарисуваната фигура да се движи, да се върти и да стреля, а му се струвало, че той самият тича из коридорите и се изплъзва от огнените заряди и озъбените му Разбирал, че това е игра, но не знаел защо е станала реалност и как да я приключи. Успял да измисли само едно, да я е изиграе до край. И той я е изиграл, макар че това се оказало доста по-сложно от преди. Леката рана, сега била не просто намаляване на процента на жизнените сили на екрана, а онова, което би трябвало да бъде една рана. Болка, слабост, страх. Той установил, че залетият с кръв пот става хлъзгав, че каменната плоча, зад която е скрит тайникът с патроните, адски тежи, че гилзите са горещи, а откатът на гранатомета едва не събаря на земята. Животоспасяващият елексир имал неприятен, горчив вкус. Оказало се, че бронираната жилетка е направена от тънки метални пластинки и е достатъчно лека за носене, но за сметка на това е прекалено широка и е много неудобно, че връзчиците са отзад на гърба. След около 3 часа, започнал да заяжда спусъкът на ловджийската пушка и се наложило да го натиска бавно и плавно, поклащайки го с пръст в различни посоки. В 5 сутринта, стигнал до края на играта, чудовищата били победени на каменната стена, отпред, излязло менюто и той свик тикнал дулото на ловджийската пушка в думата изход. Илюзията се разпръснала. Нашият човек седял пред кротко бръмчащия компютър, очите му са озели, клавиатурата под вдървените пръсти била съвсем раздрънкана. Клавишът, който възприемал като спусък по време на играта, бил хладнал. Младежът изключил компютъра и заспал както си седял на стола. Дошлите на работа колеги, видели, че целият е насинен. Разбира се, никой не му повярвал, когато разказал за пътилата си. Едва при вечер, припомняйки си за случилото се, той се сетил за медитационната програма на Дибенко и заподозрял, че има нещо гнило. След седмица треската обхвана целия свят. Загубите на корпорациите, с изключение на продаващите на пазара компютри и софтуер, възлизаха на милиарди всички от програмистите до секретарките, искаха лично да се разходят до киберпространството. Благодарение на Дибенко програмата беше кръстена ДИП и започна своето шествие по света. Те първо предстояха изследванията, в които се доказа, че към 7% от хората са неподатливи на дълбината, а прекарването на повече от 10 часа дневно във виртуалността може да доведе до нервни разстройства и псевдошизофреничен синдром. Оставаше един месец до първата смърт във виртуалността, когато възрастен мъж, чийто изтребител бил изпепелен по време на космическа схватка над планетата на разумни виолетови влечуги, починал от инфаркт, както си седял пред компютъра. Това вече не можеше да спре или оплаши никого. Светът се потопи в дълбината. Microsoft, IBM и компютърната мрежа Интернет създадоха диптаун главното предимство на Дип, виртуалността, бе простотата. Няма нужда да се изрисуват с подробности зданията и дворците, човешките лица и частите на машините. Само контури и дребни, познати елементи. Кафява, разделена на правоъгълници стена. Тухлен зид. Синева високо горе. Небе. Сини панталони. Дънки. Светът се гмурна. И нямаше намерение да се връща на повърхността. В дълбината беше доста по-интересно нищо, че оставаше достъпна не за всеки, интелектуалният елит се заклева вярност към новата империя. Към дълбината. 11. Чак в полунощ успях да изчистя компютъра от картичката вирус и опаковах получения файл. Сега той ще изглежда в виртуалността, като обикновена дискета. Главата вече не ме болеше, изобщо не ми се спеше. Кой от обитателите на Диптаун спи през нощта? Вики, презареждане, изкомандвах аз. Замисленото женско лице върху екрана се смръщи. Наистина ли? Разбира се. Екранът леко помръкна. Изображението се размаза. Компютърът запримигва с индикаторите на твърдия диск, започна да се презарежда. Машината ми е слаба работа, Пентиум. Но сърце не ми дава да я заменя с нещо по-добро. Старият кон не разваля браздата. Добър вечер, Льоня, каза Вики. Готова съм за работа. Благодаря. Свържи се с Диптаун през обичайния канал. Модемът за трака, набирайки номера. Нахлузих шлема, седнах. Свързване на 28800. Каналът е стабилен, каза Вики. Пускай дипа. Изпълнено. Синева бяло избухване в центъра на екрана, а после дъга от цветове. Как си успял да създадеш ДИП програмата ДИМА? С тази твоя разклатена психика – дилетантски познания по психология и най-елементарни знания в областта на неврофизиологията, какво ти е помогнало? Сега, когато си богат и известен, какво се опитваш да направиш? Да проумееш собственото си прозрение или да измислиш нещо още по-невероятно? Или просто развратничиш и павкаш трева за свое собствено удоволствие? А може би бродиш по цели дни и нощи и с улиците на Диптаун и гледаш какви си ги надробил? Бих искал да знам това, но не и да се озова на твоето място, защото ти си просто обикновен жител на виртуалността с всичките ти милиони и прототипа на осмицата, който ти служи за домашен компютър. Дълбината те държи също толкова здраво в хватката си, колкото и онзи програмист от затънтената руска провинция, който месеци наред спестява пари, за да посети Диптаун. Ти не си дайвър, Дима, и затова аз съм по-щастлив от теб. Стаята е същата – но зад прозорците присветват реклами и тихо бръмчат коли. Наред ли е всичко, Льоня? Озъртам се. Да. Отивам да се поразходя, Вики. Взимам от бюрото дискетата с файла плячка, скривам я в джоба. Сред десетината книги и купчинката си дита на рафта се мъдри плерат. Пъхам вътре диска на Ело, слагам слушалките и го пускам да свири. Роу over Beethoven. точно това, което се искаше под съпровода на бодрите звуци, излизам от жилището и заключвам вратата. Този път няма бръмбърчета. На тротуара вдигам ръка, спирам такси. Сега ми се пада възрастен шофьор, пълен, много интелигентен мъж. Компанията Ди Празводач ви поздравява с добре дошли, Льоня. Кимам, качвам се. Към ресторанта Трите Прасенца. Водачът Кимва, този адрес го знае. Пътуваме бързо и след два-три завоя се озоваваме пред странна постройка от камък, дърво и сламени рогоски. Влизам в познатото до болка ресторантче, оглеждам се. Помещението е разделено на три части. Блюдата от източната кухня се поднасят в онази, която е изградена от рогоски, европейските ястия се сервират в каменната третина, а руските, естествено, в дървената. Не ми се яде. Виртуалната храна субективно засища и, когато съвсем го закъсам с парите, почвам да се храня в трите прасенца. Но сега просто трябва да дочакам партньора си. Насочвам се право към бара, зад чието плод стои набит млад мъж, като свалям в движение слушалките. Здрасти, Андрей! Понякога собственикът на ресторанта лично обслужва виртуалните клиенти. Днес обаче случаят е друг. Погледът на барма нажива, но това е чисто механична учтивост. Здрасти, какво ще пиеш? Джин тоник след, както винаги. Гледам как барманът смесва напитките. Тоникът е оригинален швепс, джинът, доста сносен бифитър. Компаниите, производителки на алкохол, разрешават във виртуалността да се използва видът на продукцията им срещу символично заплащане. За реклама, пепси колата е направо безплатна. Това беше техния рекламен трик. За сметка на това, цената на Кока-Колата е същата като в реалността. И се купува. Взимам чашата, намирам си свободно място. Наблюдавам посетителите. Винаги ми е било интересно. Съотношението между мъже и жени е приблизително еднакво. Всички жени са коя от коя по-красиви. И са най-различни. От блондинки скандинавски тип до негърки с на кожа. Повечето от мъжете са уроди. Не, в действителност не е така. Просто моето подсъзнание забелязва всяка глупост в мъжките виртуални образи и диспропорцията на прекалено мускулестите фигури и твърде познатите физиономии на филмови актьори, лепнати върху телата на културисти. За жените милостиво се прави изключение. Всичките са прекрасни. Отпивам глътка джин, нехайно се подпирам на плота. Добре. Нито един истински бар или ресторант не може да се сравни с виртуалните. Тук винаги готвят вкусно. Тук не се налага да чакаш сервиторите. Конската доза алкохол не предизвиква махмурлук. Но що се отнася до напиването, няма проблем. Все пак имаме опит в това отношение, и подсъзнанието радостно се гмурва в алкохолната дрога. Може би междувременно организмът започва да произвежда естествени наркотици, ендорфини, не знам. Във всеки случай, след излизането от виртуалността си, още пиян, не ти минава веднага. Може ли? До мен сяда някаква девойка. Русокоса с чиста, малко бледа матова кожа, обикновен бял костюм. На гърдите има медальонче с златна веришка. Със сигурност някаква програмка. Симпатично и слава богу. Непознато лице. Или го е конструирала сама, или е използвала рядка картина. А може би е открила в някой филм симпатично личице, което още не е добило известност. Разбира се, извръщам се към нея. Барманът вече и подава чаша вино. Чилийско, император. Девойката има добър вкус. Често ви виждам тук. Информираме тя. Дзън-дзън. В мозъка ми се задейства аларма. Странно, отбелязвам аз. Не се отбивам чак толкова често тук. Затова пък аз наминавам постоянно, казва девойката. Лъжа. Мога да изляза от виртуалността, и да проверя двайсетината снимки, които пазя в компютъра. На посетителите на бара през последните два месеца винаги е от полза да се запаметяват новите лица. Но има ли смисъл, след като и без това помня, че никога не съм мяркал това лице? Аз носи и други лица, девойката сякаш чете мислите ми, а вие никога не си го сменяте. Това е скъпо удоволствие. Започвам да се преструвам на мухлю аз. Глупаво е да се правиш на Шварцер, Негер или Сталон. А нямам пари да платя на специалист. Дълбината сама по себе си е скъпо нещо. Девойката нарича виртуалността дълбина и това ми харесва. За разлика от поведението и като цяло. Свивам рамене. Странен разговор. Извинете, нали сте руснак? Пита девойката. Кимвам. Във виртуалността е пълно с руснаци никъде по света контролът върху машинното време не е толкова хлабав като нашия. Извинете, девойката хапе уснички. Личи си, че се вълнува. Сигурно съм изключително нетактична, но, как се казвате, загрявам. Не съм Дмитрий Дибенко. Нали точно това ви интересува? Девойката изпитателно се вглежда в лицето ми, после кимва. Допива виното на екс. Не лъжа, меко казвам аз честна дума. Вярвам ви, момичето кимва на бармана, след това ми подава ръка. Надя, стискам ръката й и се представям. Леонид, ето че се запознахме, сега можем да минем на ти. Дълбината е демократична. Прекалено любезният тон тук се възприема като оскърбление. Девойката отмята назад коси, красив и естествен жест. Подава чашата си на бармана, който светкавично е пълни отново обгръща с поглед залата. Как мислиш, той наистина ли посещава виртуалността? Не знам. Сигурно. Журналистка ли си, Надя? Да. Тя се поколебава за миг, после изважда от чантичката си визитка и ми я подава. Ето, визитката е пълна. Освен интернет, адрес, включва и номер на гласовия телефон, име и презиме. Надежда Мещерская. Списание пари. Репортер. Виндов с хоме мълчи и значи, визитката е чиста, само лични данни, без никакви изненади. Пускам визитката в джоба си и казвам. Благодаря. Обаче отговор на жеста няма да последва, Уви. Но надя не го и очаква. Странно нещо е дълбината. Подхвърля тя и отпива от виното. Ето сега, аз съм в Москва. Ти си някъде в Самара. Това момче е в Пенза. Момчето мязащо на хубавец от мексиканска сапунена опера, забелязва погледа й и гордо вирва брадичка. Да, Надя е доста наблюдателна, той наистина е руснак. Това там е тълпа американоси. Без грам уважение продължава Надя. Ей, онзи образ, сто на сто японец. Нали виждате какви очи си е нарисувал? Всяка нация си има своите комплекси. И така ние се превземаме в несъществуващ ресторант, на чаша измислен алкохол, стотици компютри смучат енергия, процесорите се пънат и прегряват, по телефонните линии текат мегабайти безсмислена информация. Няма безсмислена информация. Да, може би. Надя ми хвърля бърз поглед. Тогава нека я наречем неактуална. Това ли е новата ера на световните технологии? А ти какво очакваше? Обмяна на файлове и разговори за частотите на процесорите? Все пак сме хора. Надя се мръщи. Ние сме хора на новата епоха. Виртуалността може да промени света, а ние предпочитаме да излагаме маската на старите догми. Използването на нанотехнологията за имитация на алкохолни питиета е нещо по-лошо от забиването на гвозди и с микроскоп. Ти си александристка? Досещам се аз. Да, леко предизвикателно отговаря Надя. Александристите са последователи на един петербургски писател-фантаст. Те или се бореха за срастване на човека с компютъра, или очакваха от виртуалността някакви немислими блага. Какво търсиш тогава в подобно абсурдно заведение? Питам. Търся Дибенко. Много ми се иска да го попитам. Така ли си е представил всичко? Правилно ли е случващото се от негова гледна точка? Разбирам. Но нима не ти харесва тук? Надя повдига рамене. Аз се пресягам и докосвам лицето й топлата длан, тръпчивото вино, прохладата на вечерния бриз и ароматът на цветята, луната и пясъкът, който боцка босите ти стъпала, нима не харесваш всичко това. За това съществува реалността, тя ме поглежда в очите. А често ли се случва всичко, което изброих, да съвпадне в реалността? Тук е достатъчно да отвориш вратата. Кимвам към едва забележимата вратичка в японската третина на ресторанта. И нещата се уреждат. А на теб никога ли не ти се е искало да стоиш в студена есен наутрин на горска поляна, над стръмния бряг на реката и да пиеш горещ глинтвайн от тумбеста чаша? И наоколо да няма жива душа. Собственикът на този ресторант е романтик, казва Надя. Разбира се, Леонид всичко, което изброи, е точно така, но мястото на тези удоволствия е в реалността. Реалността не е толкова достъпна както и дълбината, Леоня. Не знам откъде намираш пари за постоянните си посещения тук, не е и моя работа. Но милиарди хора никога не са били в дълбината. Милиони хора не са виждали телевизор. Виртуалността не трябва да бъде ерзац на реалността, убедено казва Надя. Да, разбира се. Да превърнем просяците и недъгавите в информационни банки, да станем импулси в електронната мрежа. Леонид ти си запознат с учението на александристите само от слухове. Обедено казва Надя. Посети някой път нашата църква. Свивам рамене. Може и да се отбия. Но в дълбината има много интересни места. За всичките няма да ми стигне животът. Аз тръгвам. Надя става. Хвърля на плота дребна монета. Днес имам още половин час време. Трябва да ходя на още две-три места. В търсене на Дибенко. Кимвам аз. А може би топъл пясък, хавайски плаш и червено чилийско вино, Наде се усмихва. Леоня, това вече няма да е работа. Вечерен плаш и вино. Ще ми се прииска да има продължение. А виртуалният секс е забавен, но само ако си стоиш в къщи, в затворената стая. Аз влязох от работата. В стаята има шест компютъра, всичките са заети. Представяш ли си какво шоу ще гледат колегите ми? Тя е максимално откровена и умна добро момиче. Дай Боже да е толкова съобразителна и открита, и в реалността. Тогава успех, казвам аз и кимвам. Благодаря, таинствени чужденецо. Надя се навежда и ме целува по бузата. Маркер, Льоня, шепнат кърфиците на раменете ми. Изваждам кърпичката вирусоят и изтривам червилото от бузата си. Заканвам се с пръст на Надя. Предпочитам да си остана тайнствен малката. Изглежда се разстрои но успя да се овладее и да разпери ръце, преди бавно да се отдалечи. Мамка му. Развали купона, глупачко. Толкова хубаво си поприказвахме. Изпивам чашата на екс и с штракване на пръсти привиквам бармана. Джин тоник, едно към едно. Барманът се мръщи, но забърква с места. Мамка му. Дали да не си поръчам текила с доматен сок, да видим тогава каква физиономия ще направи. Леоня, оглеждам се. До мен стои моят приятел, Върколакът. Бял костюм, лачени обувки, малко демодеврато връзка. С леко изопнато лице. Привет, ромка, сядай. Коя беше тая мацка? Нищо интересно. Ние, дайварите, винаги сме малко параноици. Какво да се прави? Прекалено много са желаящите да разберат истинските ни имена. Върколакът шумно поема въздух, мръщи се. Тя се опита да те маркира. Знам не се притеснявай, тя е само журналистка. Ромка сяда, кимва на бармана. Онзи прави ужасна гримаса, но му подава водната чаша, пълна с абсолют пепър. Мъка ми е дори да гледам как пие Роман. А той леко се смръщва, докато бърше уста и връща чашата. Може би в реалността е алкохолик? Не знам. Крием се един от друг също като от враговете си. Прекалено ценна стока сме. Дълбоководни риби, изроди, блещукащи с магическа светлина. Мечта за всяка акула. Донесе ли ябълчицата? Пита Роман. Всичко е наред. Разтварям сакото, пляскам се по джоба на ризата, където лежи дискетата. Стоката е на лице, лакът леко се отпуска. А купувачът? Поглеждам часовника. Срещата е след 10 минути. Съвсем наблизо, при реката. Тръгваме ли? Роман взима чашата си. Аз грабвам своята и двамата излизаме през вратата на ресторанта, пробита в каменната стена. В малкото предверие казвам «Индивидуално пространство за нас двамата». Достъп за човека, който назове кода «сив-сив-черен». Прието, чува се от тавана. Сега няма да видим никой от клиентите на трите прасенца, независимо от броя на пожелалите да се разходят из виртуалното му пространство. Само купувача, на когото предварително съм съобщил кода зад втората врата има гора. Гъста, първобитна, северна. Студеният вятър пронизва до кости, настръхвам. Спътникът ми не хая за студа. Може би шлемът му е по-обикновен, без климатик. Господ знае, печели не по-зле от мен, но може би има огромно семейство. Или наистина е алкохолик, който профуква хиляди в зелено заброени седмици. Зад гърба ни има малка каменна къщичка, така изглеждат трите прасенца от тази страна. Тръгваме по тясната пътека, като посръбваме от чашите. Обичаш ли перцовка? питам между другото върколака. Да. Сухо и без коментари. Бих искал да знам кой си ти в действителност, Роман. Но това е невъзможно. Виртуалността е жестока към непредпазливите. Излизаме при реката. Стръмен склон, обрасал с ниски бодливи храсти. Вятърът е толкова силен, че примижавам. Небето е покрито с облаци. Не може да се каже, че реката е планинска, но е бистра, с много прагове. В далечината се вие ято едри птици. Не знам точно какви са, те никога не се доближават. На ръба на склона е сложена маса с бутилки джин, тоник и абсолют пепър. Има и никелиран термос. Знам, че е пълен с глинтвайн. Хубав е с канела, ванилия, москатово орехче, пипер, кориандър. До масата са оставени три плетени стола. Сядаме един до друг, гледаме реката. Красиво е. Бяла пяна върху камъните, студен вятър, пълна чаша в ръце, синкави облаци, които се кълбят над главите ни. Утре сигурно ще завали сняг. Но във виртуалността няма утре. Бих искал да знам, отпивам глътка, откъде е взета тази река. Не съм виждал по-красиво място в живота си. Със тон произнася върху лакът. Ето така е винаги. Всеки си има своите асоциации и аналогии. Очевидно за Роман този пейзаж означава нещо. За мен е просто красив. Бил ли си тук? До някъде да. Интересно. Що за птици са това, Роман? Харпи, без да гледа, отговаря той. Мляс, и чашата му е празна. Но той все едно не се напива. Как мразя тайната, която ни заобикаля. Страхуваме се един от друг. Страхуваме се от всичко. Времето е приятно, подхвърлям на посоки. Тази година лятото е доста снежно, казва върколакът. И ме гледа с ирония. Той познава тази местност. Тя откликва на нещо в душата му. Не ми е писано да разбера на какво точно. Наливам си глинтвайн в масивната глинена чаша. Вдишвам аромата. Снежно лято. Така да е. Няма нищо по-хубаво от лошото време. Пушиш ли трева, Льоня? Роман ми подава табакерата. Не. Сигурно наистина е алкохолик и наркоман. Разправят, че е доста по-безвредно от алкохола и цигарите. Разправят, че в Москва дояли петлите. Роман се поколебава, но запалва. Мамка му. Доводите на Надя започват да ми изглеждат не до там на лудничави. Аз си пия греяното винце с подправките, Роман си пуши хашиша. След две минути с штракване на показалеца, изстрелва недопушената цигара долу и казва, детска играчка, сипни ми малко вино. Това е Глинтвайн. Не е ли все тая да го... Сега и двамата си пиваме греяно винце с подправки. Роман Кимба. Рулес. Кимвам в знак на съгласие. Рулес. Това е нещо хубаво. Студена бира, компютър седмо поколение, красива девойка, успешно обезвреден вирус. Глинтвайн. Седим на пъпа на склона и ни е хубаво. Какво имаше в ябълчицата? Ново лекарство против настинка. Много ефикасно. Роман се мръщи. Заслужава ли си шесте бона? Заслужава си стоте бона. А, лицето на Роман се променя. Нека първо дочакаме купувача. Върколакът кимба. Операцията е твоя, ти решаваш. Купувачът се появява след десетина минути, когато вече съм се попритеснил. Познавам го само под прякора печения, а той мен като стрелеца купувачът е спретнат и не бие на очи, обикновен костюм, незапомнящо се лице, млад момък с дипломатическо куфърче в ръце. Добър вечер, стрелец, казва ми той. Гласът е прекалено монотонен. Печения комуникира през програма Преводач. Добро утро, отвръщам, поглеждайки часовника си. Играта е взаимна. Не е малко да изчислиш какво е индивидуалното време на един дайвер, в кой часови пояс живее. Толкова ценя хумора ви. Печения сяда на третия стол, питащо ме гледа. Озряли реколтата, тежки се оказаха ябълчиците. Изваждам дискетата, слагам я на масата. Честно казано, очаквах благодарността да е по-голяма. Нали сме се разбрали? 6000 долара. Разпервам ръце. Вие твърдяхте, че не струвало повече. Анима, вие сте на друго мнение. Разбирате ли, господин Шелербах? Печеният трепва сбъркали сте поне с една нула отзад. Настинката е нещо дребно, разбира се, но кой обича да се търкаля в леглото с суполив нос? Лично аз не обичам. Лицето на Шелербах печения се променя. Сега е възрастен мъж с волева, но изнервена физиономия. Аз обаче смятах, че думата на Дайвара е хвърлен камък. Така е, не отричам. Ще ви дам файла. С едно штракване пращам дискетата в другия край на масата. Но следващия път никой Дайвар няма да си мръдне пръста заради вас. Вие нарушавате нашата етика, господин Шелербах. Трудът се заплаща според неговата сложност. Шелербах взема дискетата и замира. Аз си пия глинтвайна и го наблюдавам. Бърколакът мълчи. Операцията е моя. Най-после Шелербах приключва с източването на файла, и погледът му става смислен. И така, питам аз. 50, казва печения. На всеки, той мълчи. Много, много дълго. Това са пари. Живи, пълнокръвни, пари, които са необлагаеми, които са дошли от никъде и пак там ще отидат. Вашата сметка. Подавам му листчето с банковата ми сметка в Швейцария. Отрицателни проценти. Много сте предпазлив, господин Дайвър. Нямам друг изход, Петър. Предава се. Аз знам истинското му име. А той моето. Не. Банката няма да ме издаде никога дори ако Международният трибунал ме обяви за канибал и ме признае за виновен в геноцид. Точно за това се плащат отрицателните проценти по сметката. За пълна безопасност. По 50 на всеки. Правя жест на добра воля, господин Дайвър. Прекрасно. За няколко секунди в моята сметка се преливат 100 000 долара. Това е много. Страшно много. Години спокоен живот в виртуалността. Ще се съгласите ли да си сътрудничим и за напред? вземам чековата си книжка и с удоволствие разглеждам цифрата. След това попълвам чек за 50 000 на върколака. Напълно е възможно. А какво ще кажете за постоянен договор? Не. От какво толкова се страхувате, дайвър? В погледа на Шелербах има любопитство. От какво се страхувам? От имената Петър. Истинската свобода винаги върви в комплект с тайната. Разбирам. Съгласява се Шелербах. Поглежда към Роман и вие ли сте дайвър, или сте само крачещ комплект вируси. Дайвър съм, казва Роман. Какво пък? Успех, господа. Шелербах прави крачка назад. Спира се. Кажете, какво е да си дайвър? Много е просто, отговаря Роман. Трябва да си наясно, че всичко наоколо е игра. Фантазия. Шелербах кимва, разперва ръце. Уви, не става. Тръгва си по пътечката. Ние го изпращаме с погледи после напълвам чашите. За успеха, Роман явно все още не е оценил мащаба на случилото се. Мълчи, върти чашата си. Леоня, кажи щастлив ли си? Разбира се, големи пари, той разглежда чека, после решително вдига чаша. За успеха, за него, съгласявам се аз. Нали няма да изчезнеш от дълбината? Не. Роман кимва с явно облегчение. Отпива от виното и казва. Знаеш ли, с теб е интересно да се работи. Ти си необикновен. За миг ми се струва, че се приближаваме до онази немислима граница, отвъд която дайверите се разкриват един пред друг. Същото въжи за теб, Рома. Върколакът става. Ряско, поривисто. Време е да тръгвам, имам посещение. Той се стопява във въздуха, чашата пада и се търкаля с звън и подскоци. Успех, Роман, казвам в пустотата. Самотата е обратната страна на свободата. Аз не мога да имам приятели. Сметката изричам злобно в пустотата. Сметката по-живо. Сто. Най-лошото е, че не ми се спи. Сигурно, защото денят бе прекалено успешен. Връщам се в ресторанта. Част от клиентелата се е сменила. Компанията Американци продължава да се смее на шегите си. Трябва да се поразходя. На излизане от трите прасенца се поколебавам дали да не хвана такси после тръгвам пеша. Лека по лека се отдалечавам от центъра, движа се към руските форум квартали. Според мен това е едно от най-интересните места в виртуалността. Място, където просто можеш да си поговориш, за каквото си искаш. Дълга редица от сгради, всяка в свой си стил, между тях градинки и площадки, пълни с хора или пусти. Разглеждам табелките, хитри са. Част от надписите са ясни, някой обаче с подчертано мъгляво съдържание. Вицове. Лав да става. Сексуални приключения. Странно място. Овесът си расте. Книги. Бойни изкуства. Хората идват тук да си общуват на конкретни теми. Това са отгласи от предвиртуалната епоха. По-нататък започват по-солидните клубове, където може да се получи консултация по технически въпроси, да се поспори за програмното осигуряване. И даже да се купят на безценица крадени програми. Но мен това, не ме интересува. Свивам в градинката с табелка вицове на портала. Както винаги е навалица, шумотевица и пълен хаос. Градинката прилича на парк на културата от 60-те години. Въгъла тихо свири малък оркестър. Личи си, че не е истински. На пейките са насядали хора, които пият бира и си приказват. Настанявам се отстрани на мъничката дървена естрада се качва момък с джинси и снежно бяла риза. Абсолютно безличен. Към него се отправят лениви погледи. Излиза Штирлиц от къщи. Подхваща той. Хлапачката до мен и свирва и замерва момъка с бирена бутилка. Напълно я е разбирам. 90% от вицовете, които се разказват тук, са стари. Този клуб е любим на новаците в виртуалността. Още не разбрали Истината, че няма нищо ново под луната. Само половин час престой тук е достатъчен, за да повярваш, че Кай не убил Авел, именно защото последният е обичал да разказва изтъркани вицове. Въпреки освиркванията и крясъците, момчето все пак успява да разкаже вица и избягва от трибуната, като се озърта изтормозено. Някой самотно го аплодира. Да се не надяваш. Оглеждам се в търсене на бара. Той е далеч в другия край на градинката хлапачката мълчаливо ми подава бутилка бира. Благодаря, казвам аз и отпивам една глътка. Студената хайнекен веднага подобрява настроението ми. На трибуната се изкачва още един образ. Притежава доста повече индивидуалност, кой знае защо ми мяза на прибалтиец. Има мошеническо изражение, което ме кара да застана на штрек. Момъкът поглежда косо мъничката кабинка въгъла на сцената. Господа, изкрещява той. Наистина е прибалтиец, освен ако моето подсъзнание не си е измислило акцента. Фирмата Литокомп има честа да ви предложи на най-низки цени. Аха, всичко е ясно. Аз също поглеждам кабинката укритието на модератора. Във всеки клуб има човек, който бди за спазването на реда и за това разговорите да съответстват на разрешената тема. Въпросът е само дали модераторът си е на мястото или ще реагира с закъснение. На мястото си е вратичката на кабинката се отваря и оттам мързеливо излиза на бит мъжага с огромно, зловещо устройство в ръце. Прибалтиецът го забелязва и минава на скоро поговорка. Хард дискове, Quantum Lighting, Western Digital. Off Topic, лениво, но с глуха злоба произнася модераторът и бързо вдига по шкалото. Присъстващите притихват и с наслада наблюдават зрелището. Термин, останал от Фидонет, прият по-късно и в интернет. Буквалният му смисъл е не е по темата, което в клубове по интереси е абсолютно недопустимо. Бел Пере, цевта подрипва и към търговеца със свистене полита нещо кръстоподобно, ярко-червено и светещо. Прибалтиецът прави опит да се сниши. Но уви, модераторите не пропускат целта. Върху ризата на търговеца цъфва огнен кръст или плюс, както е прието да се казва. Три такива плюса завинаги ще го лишат от право на достъп до клуб вицове. Тълпата одобрително цвили. А може така да му почваше шевицът? Провиква се някой от мястото си. Модераторът му се заканва с пръст и се прицелва повторно. При Балтиецът прекратява безполезните си опити да изчегърта сияещия плюс от ризата си, скача от естрадата и хуква. Пречукай го, подкокоросват модератора, но днес той е милостив. Замята на гръб плюс умета и се прибира в кабинката си, която прилича на селски клозет. Литокомп, замислено казва съседката ми, трябва да проуча цената, време е да си сменям харда. Какво пък? Търговецът поне нещо постигна. На сцената излиза още един зажаднял за хумор. Веднъж мечо пух и пращо. Става ми непоносимо скучно. Защо в виртуалността са толкова популярни вицовете за Штирлиц и Мечопух? Това е някаква психологическа аберация. Благодаря за бирата, казвам на момичето, ставам и се измъквам от градинката. Настроението ми не че е лошо, а по-скоро странно. Бродя покрай клубовете. През прозорците с решетки на клуб «Бойни изкуства» се вижда как крехък момък с азиатска външност демонстрира някакви сложни движения. В лятно кинофилми импозантен мъж енергично жестикулира, застанал до екрана. Надниквам и чувам «Кич». Този филм е отвратителен кич. Скучно е, господа, може би александристите са прави. Превърнали сме виртуалния свят в пародия на реалния живот. А пародиите никога не са по-добри от оригинала. Задачата им е друга – да усмеят, да покажат колко е нелеп и абсурден първоисточникът. Но ние не можем да променим света. И тази пародия е лишена от смисъл. Тя не е лъвски скок напред, а само крачка в страни. Вики, слушам те, Леоня. Повикай ми такси, Добре, може би си струва да се разходи из града и най-после да посетят центъра за забавление. Колата на Дип, разводач, спира да мен, отварям вратата, сядам. Водачът е някакъв нов, непознат модел. Брадат мъж, с на фланелка и татуирани рамене. На панкар ли ми се прави тоя? Колата сега ще дойде. Уведомяваме Виндов с хуме. И аз загрявам, че шофьорът даже не е произнесал традиционния поздрав. И че ние вече пътуваме, макар да не съм казал адрес. От тук се минава само по един път, казва таксиджията, и се обръща с крива усмивка. Има белек на бузата и гнили зъби. Разбира се, това не е програма, а жив човек. Спрете! Забранено е, шофьорът се ухилва и продължава небрежно да върти волана. Ама че номер. Вики, изход от виртуалността командвам аз. Няма отговор. Програмката ти не те чува. Информираме шофьорът. Седи мирен, става ли, така ще е по-добре. За отвличания в виртуалността още не бях чувал. Кой сте вие? Брадатият само се усмихва. Разбира се, аз имам изход. Недостъпен за обикновените жители на Диптаун. Да изляза от дълбината самостоятелно и да прекъсна връзката. Само, че дали не целят точно това да получат разписка, че съм дайвър, и да прекъсна връзката, когато се намирам в кола. Транспортна програма, която е напълно възможно да проследява телефонните линии. И защо днес влязох от основния си адрес, чрез който установяването на самоличността ми е задача за дилетанти? Какво искате? Водачът ме игнорира, но и не отмества погледа си, изучавайки ме с любопитството на ловец, прострелял жар птица. Сам си го изпроси, казвам аз, като гледам да не изпадам в паника. И изваждам револвера. Шесте куршума са шест различни вируса. Оръжието е слабо, но аз разчитам на разнообразието на зарядите. Възможно е и защитата на похитителя да не издържи. Три куршума го пронизват без да намерят целта. Добър антивирус не позволи да бъде видян компютърът му. Един се сплесква и пада на пода. Вирусът е ликвидиран. Другите два патрона дори не стрелят. Те са обезвредени още в барабана. Така значи. Без особена надежда удрям водача с дръжката. Това също е слаб вирус. Той зашеметява простички програми от типа на дип разводач. Но ефект разбира се, няма. Кротувай, съветва шофьорът, като наблюдава как дърпам дръжките на вратата. Всичко е затворено здраво, така че се примирявам. В край на краищата информацията никога не е излишна. Пътуването продължава. Още веднъж се опитвам да се свържа с вики. Никакъв ефект. Блокиран е гласовият канал за връзка. Дълбина-дълбина не съм твой. На екраните на шлема се вижда купето на колата. Леле, колко год е изпипано! Като спорт на истинска спортна ланча е. Сложих пръсти на клавиатурата, набрах няколко команди, натиснах Enter. Получи се. Дип, Enter. Отново съм в колата. Шофьорът с безпокойство се извърта към мен. Аз замислено въртя в ръце револвера. Той е зареден отново. А джобът ми е провиснал от тежеста на граната. Колеч ли получихте? Пита шофьорът. Сега е мой ред да играя на мълчанка. Интересно по какъв начин, ако ми свършат патроните, приятелю, това е недвусмислена заповед да се попълнят запасите. В тона ми прозира самодоволството на дребен хакер. Версията е правдоподобна. Това, че компютърът е заредил револвера с нови вируси, не ме разобличава като дайвър. Шофьорът размишлява. Дай да изчакаме със стрелбата, а? Неопределено повдигам рамене. Брадатият успокояващо казва, пристигнахме. Колата наистина е спряла до непознато здание. Сив куп, без прозорци, единствена врата, много широка, като на гараж и прекалено бронирана, сякаш ще предупреждава. Влизането без разрешение ще е трудно. Такива здания крият, или банални складове с стоки за масова употреба или разкошни апартаменти. Да тръгваме, предлага водачът. Мълча. Брадатият мълчаливо дава газ и колата подскача право към вратата. Секунда преди сблъсъка, тя се отваря и ни пропуска вътре. Това наистина е склад. Рафтове покрай стените, кутии с ярки етикети на известни фирми. Страшно много хубава стока. Или сме в филиала на крупен дилър, или, което е доста по-вероятно, в свърталище на кръци. Вратите вече са разблокирани. Сега функциите на колата се изпълняват от стените на това помещение. Връзка с Вики все така няма. И така, измъквайки се от ланчата, питам аз. Какво искате? Водачът гледа покрай мен. Това е глупаво, но аз се обръщам. Въгъла на склада стои човек без лице. Черен шлифер до пода на гърдите. Сребърна кърфица във вид на роза, къдрава коса, някак пепелява, но изглежда съвсем естествено. А вместо лице – сива матилка, нещо като кондензирана мъгла. Тези фокуси са забранени по улиците на града, но не и в къщи. Само, че защо ще го правиш, ако не искаш да те разпознават? Вземи си стандартно лице от комплекта на Windows Home или на друга операционна система. Там ги има колкото си искаш, но липсата на лице, съчетана с толкова необичайно облекло, си е чиста глупост. Макар, че е ефектно. Остави ни, Семьон, казва човекът без лице. Водачът кимва, обръща се и потъва сред лабиринта на рафтовете. Крачките му постепенно затихват и аз забелязвам, че тук има прекрасно ехо. Вероятно, за да не можеш да се придвижваш незабелязано. Ти си дайвър, казва човекът без лице. Ама разбира се, традиционното за деня пак се опитват да ме изловят. За трети път. Бог обича троицата. Възможно е. А вие, вероятно, сте бил Гейтс, отговарям. Дори да се усмихва, няма никакъв начин това да се разбере. Възможно е. Да бе. Ще тръгне собственикът на Microsoft да излавя дайвери и с мрежата. Първо, той прави пари по по-традиционни начини и второ, не говори руски. Макар че, кой знае доколко съвършени са програмите преводачи, дървените интонации са пасиви, присъщи на масовите и ефтини програми. Хайде стига сме се бодалкали, казвам аз. Решихте, че съм дайвър, нали? И ме домъкнахте при себе си за разпит. Боя се, че ще се разочаровате. Днес сутринта двама хакери, единият от тях, несъмнен дайвър, открадват в квартал Алкабар файл с технологията за производство на ново лекарство. Човекът без лице е търпелив и педантичен. Не знам колко им е било обещано за работата – но за щастие господин Фридрих Хурман уведомил дайвера, че точната цена би била 100 000. По-нататък следват психологически допускания. Например, че дайверът ще се отърве от горещата информация незабавно. Например, че ще поиска от купувача именно 100 000. Например, че ще преведе парите в много надежна сметка. Не, не може да бъде. В банките работят професионалисти. Не биха могли да ме проследят да допуснем също така, че двамата хакери си разделят по-равно получената сума. И тук вече става интересно, приятелю мой. Трансферът на пари от една банка в друга е нещо, което в Диптаун се случва всяка секунда. Но трансферът именно на 50 000, и то между частни лица. Номерата на сметките остават тайна, но мястото, където е направена подялбата, е по-установимо. Следите ли мисълта ми? Така значи, всичко е много просто. Бройка ли са ме още от трите прасенца? Роман си отиде моментално, а пък аз реших да се поразходя. Сега ще си плащам за глупостта и за какъв дявол разделих с него парите поравно. Много интересна история. И какво общо има с мен? Макар събеседникът ми да няма лице, аз знам, че той се усмихва. Трябва да се губи достойно, господин Дайвър. Аз още не съм загубил, но той не го знае. Разбира се, Дайвърът е Дайвър. Защото не могат да го изловят във виртуалността, казва човекът без лице. Какво са за вас програмните бариери? Съсредоточавате се и шмук в къщи, за да се изключите ръчно. Аха, благодаря за съвета. Тък му тогава ще ме проследят в момента на прекъсването на връзката. След денонощие, когато на компютъра ми се задейства таймерът за безопасност, крещя аз блестящата ви идея, ще се разпадне на прах и ще съжалите за глупостта си. Аз съм честен човек, плащам си данъците, ще вдигна на крака цялата полиция на Диптаун. Възможно е, въпреки че вероятността е нищожна, казва човекът без лице. Какво пък, ако се убедим, че сте честен хакер? В последните думи има голяма доза сарказъм. Към вас няма да има никакви претенции. Ще ви изловят, заплашвам аз. И тогава ви чака вечна екскомуникация. Най-страшната заплаха за жителите на Диптаун е екскомуникацията. Трудно се живее без виртуалността, ако поне веднъж си е посетил. Едва ли. Човекът без лице разтваря шлифера си с жест на опитен ексхибиционист. Върху опакото на шлифера има кръгъл диск с цветовете на дъгата. Въртяща се и блещукаща спирала на синфон. Ново 20. Той е от полицията. Най-малкото с чин комисар, щом има да го цветна значка. Хайде, хайде. Казвам аз с отмалял глас знаех, че ченгетата са говеда, но чак толкова. Първо ме изслушайте. слушайте. А какво друго ми остава? Крещя аз, какво? Хващам револвера и забивам в стената и шесте куршума. Шест рикошета. По рафтовете се взривяват и лумват котиите с софтуер. Под тавана са свистене, оживяват пръскачките на противопожарната система и след секунда вирусите са обезвредени. Стига истерии, казва човекът без лице. Май с леко съмнение в гласа. Замервам го с револвера, който прехвърча през него и пада при стената. Да ви успокоя ли? Тонът е леден и не предвещава нищо добро. Сядам на пода, хващам се за главата, шепна. Гадове, гадове, долни пръчове. Хич не ни пука за твоите игрички в дълбината, дайвър. Кражбата е лошо нещо, но беше крайно време някой да натрия вирнатия нос на урман. Тихо хленча, и се поклащам като махало. Човекът без лице игнорира спектакъла ми. Престъпление е имало, има и ще има. Аз не съм Христос и не претендирам, че съм абсолютен праведник. Гоня други задачи. Пък аз имам малък и законен бизнес. Какво искате? Така вече е по-добре. Господин Дайвър, да сте чували за изгубения поинт? Или за невидимия бос? Виж това не го очаквах. Да ме занимават с древни измишлетини вдигам глава. Point не беше ли старото наименование на низовия потребител на компютърна мрежа? Да, мрежата Фидонет имаше такава. Май съм чувал нещо. За момчето убито от ток, когато било в виртуалността, и за това, че съзнанието му по някакъв начин продължило да живее в мрежата, да, юношата с бледо лице и обгорели дрехи, който моли срещнатите да предадат на 13-ти московски възел, че Пойнт 666 се е изгубил. Ами невидимия бос, дайте ми стол, аз се надигам от студения бетонен пот. Да тръгваме. Минаваме от дясно, за трафтовете с кутии, с програмно осигуряване за Макинтош. Неликвидна стока. Сега почти никой не използва тези компютри. Първо имало хора и неандерталци, после IBM и Apple. Задънените разклонения са нежизнеспособни. За трафтовете има масичка с разхвърлени върху нея книжа и два стола. Сядаме. Невидимия бос е приказка от същите времена, казва човекът без лице. Босът е по-висша степен в иерархията на Фидонет. Именно към него се обръщали желаящите да станат пойнтове, да се приобщят към виртуалността. Впрочем, тогава още е нямало виртуалност. Легендата гласи, че понякога чайниците си намирали чуден бос който им предоставял най-добрите условия, постоянен мрежови достъп, бърз трансфер, връзка с всички клубове, тогава те се наричали ехоконференции. Неволно кимвам. И всичко вървяло добре, човекът без лице май не е забелязал непредпазливостта ми, докато някой от поинтовете не научил, че телефонният номер, по който се свързва с боса, не съществува, а лично него никой не го е виждал. След това невидимият бос изпратил на всичките си поинтове писма. Защо ме преследвате? И изчезнал. На времето имаше богат фолклор. Съгласявам се аз. Спомням си и за побъркания модератор, и за ехоконференцията «Умри тук». Аз също започнах от Фидонет. Казва човекът без лице. Мълча. За разлика от Урман, не целя да разкрия самоличността ви, господин Дайвър. Но, знаете ли кое е най-забавното? И аз, и той се нуждаем от вас за една и съща цел. За излавенето на изгубения поинт, човекът без лице тихо се смее. Това е измишлетина, възникнала в точката на пресичане на двете епохи, когато интернет и фидонет се превръщаха в един на виртуалност. Сега малко хора я помнят. Само пет години са минали. А колко неща са забравени? Нищо не е забравено. Погребано е под по-нова информация, но продължава да живее. Все едно е дайвър, същността не се променя. Затова пък днес се роди нова легенда. Каква? За човека без лице. Събеседникът ми поклаща глава. Едва ли е толкова интригуваща, колкото тази забледия юноша с димящи дрехи. И двамата тихо се смеем. И така, господин дайвър, да сте играли Лабиринт на смъртта. Може би. Знаете ли, че им сътрудничат двама дайвари? Допускам. Даже двама сигурен бях, че в лабиринта се задоволяват с услугите на един спасител. Мога да ви дам адресите им, мрежовите или реалните. А стига бе, единият е украинец, а другият – канадец. Първият живее. Не дейте, с известно усилие отговарям аз. Колко интересно! Мислех, че разкриването на самоличността на един дайвър е обща мечта. Включително и на самите дайвари. Тази мечта спада към най-гнусните престъпления – според нашия кодекс. За първи път признавам, че съм дайвър. Но едва ли моят събеседник се е съмнявал в това. В Лабиринта възникна проблем. И тези двамата не се справят с него. Човека без лице се пресяга през масата, взема листче, химикал, пише кратък адрес. Добре прави, че не ми дава визитка. Не бих взел файл от неговите ръце. Ето координатите ми. След като посетите Лабиринта, предложите на администрацията услугите си и се опитате да разрешите проблема, се свържете с мен. Търсете човека без лице. Не е настроен да уточнява нищо повече. И май изобщо не се съмнява, че ще се втурне към лабиринта. Защо да го правя? Човека без лице изважда от джоба на шлифера си малка значка. Тя по нещо прилича на полицейската, само че фонът тази значка е бял, а в центъра няма спирала, а да го цветно, изтъкано от най-тънки, нишки, въртящо се топче. Затова значката ляга на масата помежду ни. Гледам я, но не се решавам да я докосна. Ами ако изведнъж изчезне, до някъде това е нещо по-яко от за всичко, което е направено от този човек, е направено за благото на Франция, даден на Лейди Уинтер от кардинал Ришелю. Пред мен е легендарният медал за всепозволеност, право на всичко, което може да се извърши в дълбината. Фридрих Орман би отворил вратата и лично би ме изпратил до моста, ако види тази значка. Вероятно после би наел килари, за да си разчисти сметките с мен. Но в дълбината би бил крайно учтив. До сега не бях виждал медала за всепозволеност с очите си. Знам, че на времето такъв е получил Дмитрий Дибенко за създаването на самата дълбина. Трябва да направиш нещо жизнено важно за цялото виртуално пространство, за да може от тук нататък всичките ти действия да се смятат за благо. Медалът ще ви чака на тази маса, казва човека без лице. Ще го получите, ако се справите. Кимвам мълчаливо. Имайте предвид, че ще има и други кандидати. Информираме човека без лице. Ние търсим дайвари из цялата дълбина. И ще намерим мнозина. И ще ги уведомим за същото, което казахме и на вас. Какво става в лабиринта? Питам аз и отмествам поглед от медала. Не знам. И точно това ме тревожи. Позволявам си да се усмихна, чак пък да не знае. До този момент всичко, което се случваше във виртуалността, имаше аналози в реалния свят. Развлечения, бизнес, наука, връзки. Интересно е, че той сложи на първо място развлеченията. Сега нещо се промени. Пожелавам ви успех, дайвър. Можете да си вървите. Човека без лице кимва към вратата. Ще си тръгна по свой си начин. Решихте да се разкриете? Не разбира се. На прощаване поглеждам в мътната мъгла на лицето му. Дълбина, дълбина, не съм твой. Свалих шлема и неуверено се пресегнах към модема. Изкубнах телефонния кабел от жака. Прекъсване на връзката. Съобщава Вики. Зная, момиче. Ето така. Таинствен непознат. Всичко е много просто. Нестандартно излизане, което може да бъде проследено, а моментално срязана нишка. Вандалщина, разбира се. За сметка на това, липсва обмен на информация между моя адрес и компютъра, в който е моделиран складът. Няма тонов сигнал в линията, казва Вики. Да се провери свързването. Изключвай се. Наистина ли? Да. Екранът се запълва от небесно-синия фон с бялата падаща фигурка. Сега можеш да изключиш компютъра сънено шепне Вики. Лека нощ, най-вярна от всичките ми приятелки. Штракнах бутона на захранването, и тихото бучене на машината замлъкна. После изключих модема. Имам нужда от спокойна нощ. Нека пощата изчака до утре. Впрочем, вече е три и половина, небето просветлява. И много ми се спи. Главата ми бочи от толкова информация. Смъкнах виртуалния си гъщеризон, подяволите, как смърди на пот, отдавна е за почистване. Плеснах се върху дивана. Добре, че не го оправих вчера. Станал съм толкова, предвидлив, вече от три години, може би, 101. Събудих се в един без четвърт. Включилият се в 10 телевизор тихо бърбореше. Изключеният компютър на бюрото укорително мълчеше. Добре, прошепнах аз към тавана. Заслужава си да сменя апартамента, да си купя нормален двустаен в центъра, в хубава тухлена къща с изглед към нева. Не в този ветровит и прогнил пролетарски квартал и вики ще я преселя в ново жилище ще купя нова маркова седмица с лицензиран софтуер, няколко стотин мегабайта рам или просто мозък. Освен това, холографски терабайтов хард диск, радиомодем, свръхчувствителен микрофон Siemens, цветен принтер, не знам за какво ми е, ама нека се намира, нормален скенер, вместо ръчно скалъпени, наета телефонна линия от новата АЦ по дяволите и 50 бона са малко. Всъщност, защо са ми две стаи? И без това, кухнята ми е празна, отдавна съм преместил в стаята хладилника и микровълновата печка, а ми е по-близо да си наливам вода от чешмата в банята. Решено, ще спретна ново жилище на Вики. Няма да ме е срам да каня, приятели. Станах, дотътрих се до хладилника, извадих котия бира. По принцип, не пия преди 12, но вече наближава един. Колко на време се събудих. И на клеката биричка с Хутхис с която започвам деня, ми се струва почти силна. И така, с Богом, Амстердам Навигатор и Бавария 86, верни приятели на бедния хакер. Само Гинес, Хайнекен, Килкени. А вместо белгийски варен Салам, истински московски деликатеси. Освен това, ами ще си купя кафеварка, например. Писна ми отнес кафета. Докато се бръснех, за пръв път от два дни, Силно се порязах и фантазията ми на новобогаташ ми подсказа да си взема и шик протектор. Нямах други идеи, ако не се броят хаотичните мисли за допълнителна телефонна линия и нов модем, за да може докато се лутам из дълбината, Вики да точи пощата и да изпълнява прости задачи. Всъщност, това все пак си е разточителство. Дори маняка няма втора линия. Между другото, имам да го черпя с бира. Изглежда вчера наистина ме е спасил от сигурна смърт. И по-добре е да не отлагам черпнята. Започнах да подозирам, че след седмица ще мога да го почерпя само с навигатор. Общо взето, и това е силна бира, с специфичен вкус. Пуснах компютъра, свързах се с интернет и след 10 минути, без каквато и да било виртуалност, преведох 5000 долара в петербургската си сметка. Порових се в гардероба, избрах си по-чиста риза и стари но прани джинси, мушнах в джоба си паспорта и визата. Какво още? А, да, бирата. На балкона тъгуваше олющена на петлитрова туба. Отвъртях капачката и подуших. Миришеше на прокиснала жиголевска бира. Наложи се да изплакна тубата със студена. После сгореща и пак със студена вода. Пъхнах я в мрежата, закачена на пирончето в антрето, още от предишните собственици на жилището. Все не ми остава време да изхвърля всички вехтории, и изкочих от къщи. Колко по-чист и подреден е входът ми във виртуалното пространство. И я няма тази вечна миризма на влажно мазе и бездомни котки. След като се измъкнах от плетеницата на страничните улички, застанах край пътя и вдигнах ръка. Наложи ми се дълго да стопирам. Най-после една пораздрънка на жигулка, благоволи да спре. Към банка, кредо, подхвърлих аз. Колкото и да е странно, шофьорът знаеше пътя след около 20 минути, след като се разплатих с остатъка от налични, под изцъклените погледи на охраната влязох в замъка на явните и тайни капитали. След още 20 минути, запълнени с всестранни проверки, обаждания до главния филиал и молби за уточняване номера на сметката, служителите на банката станаха по-любезни и ми дадоха 1000 долара. Разбира се, еквивалента им в рубли. А след още четвърт час влязох в ирландската бирария, Бар Моли, на улица Рубинштайн, 36. През деня няма много хора и това ме спаси. Мутрите на входа се бяха отпуснали и при вида на тубата в мрежата направо се вцепениха. Тържествено подминах гишето на гардеробиерната и се озовах в уютния полумрак на полусотерена, след което закрачих към дългия тезгях и се усмихнах на бармана. Барманът в Моли, за щастие, е англичанин. Каквото и да си говорим, в тази професия те доста ни превъзхождат. Той се усмихна и въпросително ме зяпна. Добър ден, Кристиян, казах. Може ли пет литра бира? Явно не беше свикнал да продава бира на литри. Но му бяха необходими само пет секунди, за да се усмихне отново. Каква бира? Жиголювска. Дишането на охранителите зад гърба ми, те, кой знае защо бяха ме последвали в залата, стана шумно. Шегувам се, обясних. Гинес, разбира се и подадох на Кристиян тубата. Самообладанието сигурно е сред задължителните качества на най-добрите европейски бармани. А Кристиян е един от тях. Той небрежно взе тубата, подхвърли я в ръка, сякаш за да прецени вместимостта и... и започна да я пълни от лъскавото кранче. Мутрите зад гърба ми тихо откачаха. Това безкрайно ме развеселяваше. «Изчакайте да спадне пяната», каза Кристиян с силен акцент и остави тубата на плота. Браво бе, юнак! Рядко ходя в моли и не бях забелязал колко е в час по въпроса. Тогава още една халба за тук, казах аз и се огледах. Мутрите се престориха, че разглеждат наредените зад гърба на Кристиян бутилки. Така, докато не се убедят, че съм платежоспособен, няма да мога спокойно да си изпия бирата. Бавно извадих от десния джоб шепа дребни банкноти. Заразглеждах ги. Охранителите пак задишаха на пресекулки мамка му наистина ли изглеждам толкова зле? От левия джоб извадих тлъста пачка банкноти по 100 хиляди. Сложих 300 бона на тезгяха, взех халбата и се обърнах. Като че ли там стоеше някой? Не. Сигурно ми се е привидяло. Седнал на най-близката маса, аз се насладих кротко и от сърце на бирата, най-хубавата от измислените на този грешен свят марки. После взех тубата от развеселения барман, не е толкова лесно да ги шашнеш европейците. И след известно двоумение прибрах рестото. Бирата е достатъчно скъпа. Виж, в дълбината почти няма разлика в цените на котия Бавария и гинес на Ливно. Сега успях да по-бързо да стопирам кола. Или просто времето бе ускорило хода си. Мушнах се в една раздрънка на Волга и радостно изстрелях за повета. Кара и при маньяка. В мен се вторачиха две много големи и кръгли очи слиза и също толкова кратко ми предложи шофьорът. Когато спирах следващия желаящ да спечели нещичко, мислено се подсещах, че не се намирам в виртуалността, където търпеливата Вики ще превърне простата команда в разбираем адрес. Аз съм в реалния свят.